Приятели, добре дошли! Днес е празник. Всеки път, когато има беседа, е Великден. Божественото спасение. Днес в 12 часа всички заедно ще кажем Псалом 91, за да измолим от Бога спасение. Има момичета, които раздават листчета и всеки на спокойствие може да си напише въпроса. Бих искала да ви споделя нещо, което е много хубаво, и това всъщност е доказателство за величието и всемогъществото на Божественото Слово. Миналия път беседата беше в Бургас, Божествения план. Моя баща живее в Бургас, аз живея в друг град. Бях отседнала при него за беседата. На следващия ден, след беседата, седнахме да се видим на спокойствие. Питам го: как си, тате, как е живота? И той ми разказа беседата Божествения план със свои думи, като имаше и цели изречения, че света ври и кипи, предстоят войни, глад, че живота е най-ценен. Жив ли си, можеш да постигнеш всичко. Това е един прекрасен човек, който не гледа беседи, не чете книгите на Георги Изворски. Аз никога не му говоря за божествени принципи и закони, морално-етичния кодекс на Вселената. Говорим си обикновени неща, но това е един стойностен, съвестен човек, който винаги е бил проницателен, но последните години това много му се засили. Това е един човек, който на практика наяве ми показа какво е отговорност, грижовност и много хубави качества има. Но това е доказателство за великото дело на Силвина Бел Илали и Георги Изворски. Как се грижат за всяка една душа, независимо дали си в залата на беседа, и как благодарение на тяхния денонощен труд, на тяхната велика саможертва, Божието Слово стига до всяка една душица и как те двамата с любовта си ни пресътворяват. Това да сме на една и съща планета. С Силвина Бел Илали и Георги Изворски по едно и също време, това е велико. Това да можем да идваме на беседи, да си купуваме книгите, да можем да отидем на обучение Божествено лечение, да можем да си пуснем тези вълшебни медитации 8, 9, 10, 11 измерение. Те променят животи. По-велико нещо няма. Това да ни пречистят кармата, да ни освободят от това вътрешно робство, този мрак, привлечен живот след живот с грехове. Освободиха ни. Това да ни развържат от нашите кармични длъжници. Нещата са неизброими. Даже има процеси, които ние не знаем. Но това е тяхната саможертва, тяхната грижа и любов. Безкрайна благодарност, любов и признателност на Силвина Бел Илали и Георги Изворски. И ви пожелавам след тази беседа на всички вас, на дечицата ви,
на вашите близки, на всички разумни души във Вселената. След тази беседа всички окончателно, завинаги да приключим с пороците, завинаги да се справим с нашия егоизъм, горделивост, корист, да станем все смирени, вселюбящи и чудеса, повече чудеса. Живеем във времето на чудесата. А сега ще ви помоля да си изключите телефоните, не да спрем звука, да ги изключим и завинаги да се изключим от всичко старо и недобро. Много преживяхме и завинаги да се включим в любовта и светлината. Благодаря ви от сърце, преблагословени бъдете. Давам думата на Силвина Бел Илали и Георги Изворски. Благодарим. Благодарим. След това слово на Ивайла, нека да благодарим наистина всички, че сме заедно с една песен. Велико нещо е благодарността. С някои от вас сме я пяли. И след това ще продължим. Благодарим. Изпявам един път. Благодарим, благодарим, благодарим. Благодарим, благодарим, благодарим. Благодарим, благодарим, благодарим. Благодарим, благодарим, благодарим. Приятели, добре дошли сме всички на това гостоприемно място, в този гостоприемен град, града на андрогинната любов. Днес и астролозите предвещават много хубави неща и съм убедена, че винаги, когато всички сме заедно, се случват прекрасни неща, които сътворяваме чрез присъствие, чрез слово, чрез молитви. И това е велико. Велико е. Благодаря от сърце, че ни уважихте. И слава на светлата сила на нашия Господ Исус Христос, Вседържителя, че е с нас, че ни води, че ни помага, че ни дава сила. Благодаря и на Ивайла за това изключително слово, което до сълзи ме докосна. И нека бъдем всички благословени в мир и хармония да протече днешния ден. Приятели, по дух и душа, ум и разум, сърце и воля. Тоест, истинското приятелство е по тези показатели. Това е събитие, което спокойно мога да го нарека духовен форум. Защото е едно от основополагащите камъни, които са по пътя на великата божествена промяна, т.е. на новото време, което е. И заради това и беседата се казва Божественото спасение. Но преди всичко, винаги трябва да благодарим, както Силвина даже изпя песничката "Благодаря", и да покажем нашата любов и благодарност към Всевишния, Всемогъщия, Вселюбящия. Защото всичко е от Него, чрез Него и за Него. А това означава от нас, пак чрез нас и за нас. Защото Той работи с всяка една разумна същност в Вселената. Благодаря ви и аз, наистина най-сърдечно, че сте дошли тук
и сте почели не нас, а светлата сила, която е вся и все. Тоест, само го Бога. Вече казах темата каква ще бъде. Това е божественото спасение. И като не се смятам за голяма просветна единица, смятам се за редови духовен просветител, който Бог е изпратил такива хиляди, сигурно стотици хиляди по земното кълбо. Като мене, нали, по-добри от мене. Но, понеже не трябва да се... От 2 години ми казаха да говоря за морал. Но аз много добре знам, че ако в прав текст говори за морала, но това не е да види човека морала чрез твоя личен пример или да му дадеш пример на морални хора. Значи на неща, които са изпълнени с истински морал, а не с фалшив морал. Защото има и морал на менте демокрацията, на менте цивилизацията, на менте културата, с който се сблъскваме всеки ден. И вие много добре знаете, защото истинският българин, който здраво е стъпил на земята, и двете му ръце са опрени и в небето, защото в крайна сметка е така, той не може да бъде излъган, омаян, да му бъде промито съзнанието. Той се прави на такъв, че е излъган, само и само да го оставят на спокойствие. И така, ще кажа няколко блестящи примера, според мене, на морално отношение към живота, истинско, и оттам идва и божественото спасение. Най-напред, преди няколко години чух една история, която ми направи особено силно впечатление, тъй като аз трудно се впечатлявам, особено пък от земните неща. Да, от космическите, небесните, да. За един евреин, който си разказваше живота. Той от немски произход, в Германия, и точно това става по време преди войната, когато шпиц командите на фюрера правят някаква чистка, може да се каже. Тъй като това е отговор на Германия против войната, която водят американските евреи, искат икономически да смачкат нова Германия, в която се е установил току-що нацизма. И Адолф е взел властта по това време. И това е отговор. Немците това не могат да го търпят, разбира се. И така. И той казва, бях на 7 години, когато се случи следното. Една сутрин, доста рано, пиеме чай и закусваме на масата. Изведнъж долу вратата, тя е на 2 етажа, къщата, значи горе са били, и вика, се разбива и вътре влизат едни груби хора. И с шум. И аз, вика, се скрих между едно канапе и един висок стол с облекалка, зад който, като играхме на криеница с съседските деца, се криех винаги там. Уплаших се толкова много, че се скрих там, а баща ми, майка ми и сестра ми, която беше няколко години по-голяма, останаха на масата. Хората влязоха вътре, вика, и аз само по край през една цепчица виждам малко от масата и след малко чух картечни редове и един каза нещо и тук свършихме добре работата, да тръгваме. И излязох. Бях толкова много уплашен, защото разбрах, че те убиха баща ми, майка ми и сестра ми. И наистина, като погледнах отстрани на стола, и видях точно на масата. Но вече не диша. Стоях цял час, може би, докато нашите съседи чули суматохата и дойдоха да видят какво е. Едно немско семейство, с което много се разбирахме. И вика, празнувахме заедно всичко. Заедно и живеехме едни от други.
Те дойдоха и аз като ги видях и ги познах, излязох, те видяха за какво става въпрос. Аз не можех да кажа нито дума. От уплах. Прибраха ме при тях и наистина тези хора ми помогнаха много, защото дълго време ме гледаха при тях. Те имаха също едно момиче, а и с момчето бяхме една и съща година родени. И бяхме приятелчета. И казва, мина време, колко време, вика, не знам, аз съм бил малък, 7-8 годишен. И по едно време те откриха мои роднини, това е на майка ми сестра и Леля ми. И Леля ми имаше тогава заможни, богати евреи, които плащат, за да не бъдат убити, тормозени или изпратени в концлагери, плащат на правителството големи суми и ги пускат да заминат за Америка, за Съединените американски щати. И понеже те се откупили, бяха богати, а те направиха връзка, вика, нашите съседи, където ме гледаха, те дойдоха и ме взеха и заминахме за Америка. Минаха много години. Обаче такава омраза, вместо да намалява омразата ми за всеки един ден, месец, година, нарастваше към тази нация, към този народ, към тази държава, към този език, не исках да говоря немски. Всичко, което беше немско, не можех да го понася. И не виждах нищо. Аз всичко вършех като робот, като зомбиран. Тоест, живота беше сън. Караха ме да уча. Всичко. Кротко дете бях, нищо. От клас в клас минавах, изкарах средно образование. След това записах студент и вече като студент пак същото. Да намаляваш омразата ми, не виждам нищо, не чувам нищо, нищо не ме интересува. Интересувам само тая огромна омраза, която ме притискаше и която търсеше място да избие на някъде. Никак не е лесно на такъв човек. По-голям ад от този няма. Един ден вика, казва, отивам, беше ми приятно във водата да седа да плувам. Нищо друго, нито ме интересуваше храната, нито облеклото, нищо. Всичко го вършех автоматично. Аз не бях на този свят. И седнах, вика, в градинката да си извадя принадлежностите, където е за къпане, за плуване. И по едно време срещу мене застана един млад човек, на моята възраст, младеж, и на немски ми каза: добър ден, извинявайте, вие случайно не се казвате Ханс? И аз вика, без да искам, почнах да говоря на немски, защото добре го знам, аз там съм се родил, този език. Викам, да, а случайно да сте живали в Германия и там да сте родени? Да. И той вика, ами аз съм Ото. А това е същото момченце, което беше на съседите, което ми беше приятелче много години там, докато живеехме. Бяхме непрекъснато заедно и си играхме. И аз викам, ама, Ото, ти ли си? И той вика, да, аз съм. А как ме позна? Ами вика, по походката. Вървеше пред мене през парка. И когато седна на пейката, реших да ти се обадя. И като те погледнах в очите, те познах съвсем. Затова започнах да говоря на немски. Мислиш, аз тук съм студент, вика, и знам английски. Уча беше няколко години. Вика, така се зарадвах, че нямам думи. И той вика, като че ли някаква ледена планина започва да се топи в мене. И той каза, сестра ми Юта учи в един съседен град. Ако искаш, утре ще отидем да я видим. Викам, да. Когато видях сестра ми, тя млада, хубава девойка, станала вече, тя така ми се радва. Като че ли наистина виждаше брат си. Тогава
нещата се обърнаха. Ледената планина си отиде. Изведнъж светът стана светъл, мил. Тези хора ми върнаха вярата, надеждата и любовта. Аз никой не съм я имал. След 7 годишна възраст вече живеех след тези събития, когато убиха баща ми, майка ми и сестра ми, само с омраза. И прозрях, че тия хора, които са убийците, и ние ги смятаме за много лоши, те просто са си свършили работата. Те са били убедени в правото дело. И изведнъж, когато прозрях това, аз спрях да се сърдя на цялото човечество и на всички лоши, зли, непоносими, жестоки хора. Просто ги оправдах, защото те мислят, че са прави. Както Исус на кръста казал: прости им, Отче, те не знаят какво вършат. Бяха минали повече от 15 години. Не се бяхме виждали. Разбира се, от тогава станахме неразделни и вика, не мини и година, аз се ожених за Юта, имаме сега 3 деца и съм, може би, един от най-щастливите хора на земното кълбо, защото живея без омраза към никого и към нищо. Слава Тебе, Господи! Земният ми баща беше такъв и затова беше изключително здрав, изключително прекрасен човек. Омраза към никого. Аз казвам пак, казвам съм го често, у нас идва един баща, да иска помилване на сина си. Той има 2 убийства, които ги е излежал и 3 опит за убийство и го осъждат на смърт по време на социализма. Аз съм млад, 16-17 годишен. И ги слушам. И баща ми вика, виж, той убива първата си жена, лежи я 15 години. Убива втората си жена, лежи я пак толкова или повече. Бил млад. И изкарам в затвор. И 3 път прави опит за убийство, обаче жена му оцелява. Рецидив и го осъждат на смърт. И когато си тръгва, той бил старшина при баща ми на летището. Баща ми беше командир на ескадрила. И идва и мисли, че... Той вика, не. Виждаш ли сина ми? Аз си поправях колелото близо до тях и слушам. И казва, ето, още щях да стане и да кажа на съда. Вижте какво. Моят син е отнел млад живот. Има смъртна присъда, осъдете го на смърт. Защо му давате само 15 години? Когато е лишил едно живо, човешко, разумно същество от живот. И когато си тръгна, аз викам, тате, той убиец, и почвам да належдам както един човек с елементарно съзнание. И той вика, синко, той не е лош човек. Бях удивен. И викам, тате, как да не е лош? Той е направил много лоши неща, но не е лош човек, защото ако кажем, че е лош, не обиждаме Бога. Защото всеки има нещо от Бога. Тогава, след много години, минаха може би 30 години, и когато ме посветиха, го прозрях, че моя баща тогава е бил абсолютно прав. Има много жестоки хора, има много мерзавци, има много мерзост по този свят, има много подлост. Всички тези работи вие ги виждате всеки ден. Но това трябва да се случи, пише в Библията. Най-напред тия военни стълкновения, които почват, по-явно от това, че последните станици се изпълняват на откровението на Йоан и писаното, което е в Новия Завет, е толкова явно, че аз наистина нямам думи. Четете го и виждате 1 към 1 всеки един ден.
Това е абсолютното потвърждение. Този човек обаче, който искам да ви кажа, той нали е юдеин, еврей. Този прекрасен човек, няма значение националността, няма значение расата, годините, нищо няма значение. Има значение сърцето, душата и духът на човека и неговия морал, ама истински, не фалшивия, за който ви говорих. Той е имал човека, истинския морал е бил у него и е видял света такъв, какъвто е. И го е приел, обаче стои на страната на светлината, на доброто. Виждате, както баща ми стоеше земния и каза, ама не е лош човек. Значи винаги стоиш на добрата страна. За никого нито една лоша дума не е казал, не е хулил, не е обидил, не е огорчил. Имах такъв един приятел в Стара Загора, беше художник. Скоро имаше някакво събитие, старозагорци знаят сигурно. Той е известен. И български, и старозагорски художник. И той беше прекрасен човек. Наистина прекрасен, точно като баща ми. И затова аз обичах да контактувам с него. Той не казваше за никого нито една лоша дума. Казвам само като отивах в ателието ми и отивах с Силвия. И той вика, моето момче, да пазиш, това е моето момиче. Да го гледаш, защото той е прекрасно същество. Всички бяха обаче мили и прекрасни за него. Много е трудно да го направиш. Изключително е трудно, но не е невъзможно. Продължаваме нататък с примери от живота. Ще ви кажа, че небето ми спусна една задача да ви кажа 5 стихотворения от моята стихосбирка и да ви ги разтълкувам, което е изключително важно и никак не се отклоняваме от темата Божественото спасение. Но преди това ще вземем тази малка книжка, за да не бъда голословен. Да, свети добре. Вижте се. И ще прочета, тук пише Великата Божествена промяна. Една брошура, която се чете за 10 минути. Мнозина от вас са чели, имате и така нататък. Аз само искам няколко реда да прочета от нея, които са основни за къде е истинското спасение. Пише. Така. Ето как започва. Ето, подновявам всичко, рече Творецът. А ние, човеците, сме неговите първи помощници, сътворци. И ние първи участваме в подновяването. Подновяването е на хоризонта. Започнало е. Но дали участваме активно и пълноценно? Най-напред обаче трябва да подновим и обновим себе си. Чета го, защото кратко и ясно е дадено. Най-напред обаче трябва да подновим и обновим себе си. Да се огледаме, да преосмислим нещата, да сменим безвъзвратно остареличкият си егоистичен стереотип на живот и да променим изцяло ценностната си система. Казано е идеално. Диктувана ми е. Цялото ми е диктувано, между другото. Аз само съм го записал.
Чак тогава ще разберем какво е истинската истина, истинската мъдрост, истинската хармония, истинският мир и истинската свобода, защото само те могат да ни заведат до истинската любов, божествената. Ясно и кратко. Не менте, не фалшива цивилизация, демокрация, която иска да ни натрапят. Не фалшивата нова култура, която идва на вълни от Запада и залива с неморалност този свят. Не мерзостта, която сега е изкачила на най-високото стъпало. И в много правителства тя командва света. И то го пише черно на бяло. В Стария Завет пише го още, значи в Стария Завет, преди няколко хиляди години, точно за сегашното време, когато видите мерзостта на мястото, където не се полага, значи е дошло времето за този преход и за тази велика промяна. Така. Значи трябва да се обърнем с лице напълно към новата действителност. Това е абсолютната действителност, абсолютното действие и абсолютния живот. Така. Сега. Ще ви кажа няколко думи, че изключително е трудно да превключиш. Аз съдя и по себе си. Много ми беше трудно да оставя някои навици абсолютно порочни. Да не говорим за 7-те смъртни гряха. Но човек, когато положи максимум усилия и е убеден в това, го прави. Тогава ще види истинското спасение, което е божествено. То друго няма. И то ще дойде. И идва. Знаете ли, че когато човек води един чист живот, значи първото, основното, като се почва от материята е, аз съм го казал в много беседи, чист въздух, чиста вода и чиста храна. Да употребява. И другата страна е чисти мисли, чисти чувства, чисти думи и чисти дела. Това са две основни неща, които като ги изпълняваш, ти се приближаваш към Бога. Не ти трябват кой знае колко окултни, езотерични школи и духовни общества да ги посещаваш, да правиш кой знае колко мантри, да медитираш кой знае колко пъти. Нали? И това е приятно и е добре. И увеличава вибрацията на организма. Но не е основното. Основното е да си променим стереотипа на мислене. Нашето съзнание от остарелото съзнание, което е да направим ново. Да подновим най-напред себе си, както е казано, и след това вече започваме да подновяваме света. И започваме да обновяваме и другите. Тоест само с примера си. Не с нещо друго. И заради това не казвам директно думата морал. Но без морал и без истински морал не може. Той е в основата на нещата. А това е съвестта на човека. И когато човек има доблестта да си признае нещата, това се казва доблест. Това е най-висшата степен, пак съм го казвал, на смелостта. Имаме смелост, храброст и доблест. Георгиевски кръст за храброст се дава. А за доблест? Доблестта е трудно да се постигне, но пак казвам, не е невъзможно да бъдеш честен и откровен към себе си и към другите и да си признаеш нещата. Защото
как да кажа, едно време четох една басня, още като дете я запомних. В един двор на един селски стопанин, магарето направило много магарии. Бутнало на прасетата хранилките, отишло, подгонило кокошките и яйцата, дето снесли ги изпотъпкало и там пишеше колко работи. Идва стопанина и вижда тая суматоха и почва да крещи, и почва да се кали и пита кой е направил. И магарето казва, коня го направи, а къде коня отида да пасе? Коня го направи. Значи, вместо да има доблестта да си признае и да понесе след това къмшиците и тоягите по гърба си, защото стопанина бие. И стопанин отива да бие на ливадата коня, който пасе и който хабер си няма от това. Вижте, чрез баснята са дадени човешките качества, добродетели и пороците се дават на животните, това е басня. И пише се за животни, но човек трябва да се подсети, че е за хора. Така. Сега ще започна да чета. Няма да ги чета, аз ги знам наизуст стихотворенията. Така. Но да ги тълкувам след това. Първото, което ми казаха да го кажа, това е Полет. Едно чудесно стихотворение, разбира се. И ще го кажа. Имам още, може би, 100 стихотворения и от тази книга останаха 60 екземпляра. Шепа слънце. Ятата пак отнасят своя юг. Безбрежното небе осиротява и самотата предвещава застудяване. Бъди до мен, поравно да гребем от синевата и ненадейните съчми, ако ни стигнат, то заедно да ни завихрят. Бъди до мен. Отвъд само се стича слънцето. Тежат крилата ми от полети предишни. Ще дойде оня миг на свечеряване и няма повече да различим загубените си в безкрая сенки. Но полетът сега е само важен. Над хълмове от завист зеленясали, над пясъци от скука побелели, над търсещи дола и пропасти предателски, над погледи пресъхнали, щастливи, единствено по чуждите пристанища. Бъди до мен. Ако усетиш, че за душата ти посоката е тежка, подпри се на крилото ми. Когато съм го писал, никога не съм си мислил. Аз просто гледах есените ята на равнината, живеех в Добруджа и бях обикновен. Там по-разпределен. Селски даск. 3 години, но ми хареса. Изкарах в това село 5 или 6. И ето обаче да видите скрития смисъл във всяко едно нещо, което изглежда обикновено, тривиално, но велико. И тук дава точно сега всичко това. Полет.
Кога има полет? Полета е хубаво нещо. С полета бързо се стига навсякъде. Полета е чудесно нещо. Всеки полет, който е за добро и хубаво, е като любов. Писал съм го в тополата на детството. Ятата. Какво са ятата? Ятата са новите общества, новите колективи, както нашия, който го създаваме, на едно съвсем ново ниво. Подновяваме всичко. Тези, които вече са подновили нещата и знаят, ятата пак отнасят своя юг. Какво е юг? Ами, топлина и светлина. Значи е любов. Те пътуват към любовта, но вече на ята. Разбирате ли? И когато казваме, че святото ято, всички ята, пътуващи към светлината и към Бога са святи. Безбрежното небе осиротява. Кое осиротява? Осиротяват нишите фази, нишите степени на планетата Земя, когато духовните общества вече излизат и им се качва вибрацията нагоре. Останалите остават много малко елементалните съзнания с, така да се каже, нишето съзнание. Аз го викам елементалничко съзнание, това е по-точно. Те остават малко, осиротяват. И когато осиротяват, при тях застудява, защото губят любовта. Такива общества, да кажа като нашето, което сега се изграждат и вървят, те носят любовта. Това са носителите на любовта. Бъди до мен. Това е вече колектив. Поравно да гребем от синевата. Поравно вече в това общество ние сме равни. Не по индивидуалност. Всеки е един уникум. Всеки е една индивидуална система. Но имаме едно общо мислене, обща цел. Това ни свързва. Това ни прави равни. Това ни прави близки. И затова толкова пъти е този рефрен. Бъди до мен. Поравно да гребем от синевата. Поравно да посрещаме на живота. Обикновено за нас има хубави неща вече. Синева. Но каквото и да дойде, да взимаме всички по-равно от него. И ненадейните съчми, ако ни стигнат, това са опасностите, превратностите на живота, то заедно да ни завихат. А няма по-хубаво нещо от това. Заедно пристигаме на земята и заедно да си отидем. Нашия дом е другаде. И земята сега ни е дом и ние трябва да бъдем добри стопани, да я стопанисваме. Но тя е временен дом. Отвъд само се стича слънцето. Слънцето е слънце. Но наистина му е самотно, защото е единствено в нашата слънчева система. Иначе има много слънца, но те са много далечи. И затова се прави тая съпоставка на колектива. Можеш да разчиташ винаги на този до тебе и със слънцето. Бъди до мен. Тъжат крилата ми от полети предишни. Полетите предишни са предишните преживявания, предишните животи. Така. Защо ми тежат? Ами от греховете, от немирствата, неразумностите, които съм правил. Затова тежат. И на всеки един, не само на мене. Тежат крилата ми от полети предишни. Ще дойде оня миг на свечеряване. Внимавайте. И няма повече да различим загубените си в безкрая сенки. Той миг на свечеряване за такива като нас няма да дойде. Ще има миг на безкрайната светлина. Дори когато напускаме този свят, отиваме в светлината. Когато си на друго ниво на съзнание. Но тук съм написал за тези, той е миг на свечеряване, които ще влязат в мрака и ще се разтопят. И то наистина става така. Губят се. Те заминават някой направо за претопяване, така си и казва. За да бъде
променено изцяло. Те не могат да бъдат изтрити от книгата на живота, но се променят, тръгват от старта. Но полетът сега е само важен. Полетът, това е великата божествена промяна, той е велик преход, който сега го прави цялата галактика Млечния път, тя и цялата Вселена, обаче най-много се усеща в Слънчевата система и на Земята при нас. Над хълмове от завист зеленясали. Ние вече сме в полет на високо. Кои са хълмовете? Хълмовете са, така да се каже, властимащите, онези, които се мислят повече от другите на земното кълбо, които се мислят, че са командири и го командват. Това са хълмове. Обаче от завист са зеленясали. Защо? Защото завиждат. Он има повече пари. Другия има повече власт. Трети има повече имоти. Четвърти има повече влияние. Пети има повечето роби, колонии и така нататък. Това е завистта, която ги кара да вършат лоши неща. Това е мерзостта. Обаче ето има. Над пясъци от скука побелели. Пясъците са спящите съзнания на земното кълбо. Те имат един и същи живот. Става, отива, храни се, отива, работи и гледа само материята, нищо друго. Това е толкова скучно и еднообразно, те са побелели вече от скута. Те са като пустиня. Над пясъци от скука побелели, над търсещи дола и пропасти предателски. Търсещите дола какво са? Ще ви кажа. Това са уловките, капаните на материята на земния живот. Това са съблазните и изкушенията. Това са пороците, които искат да ни вкарат, да ни промият съзнанието, да ни вкарат в черупката, да ни вкарат в матрицата, в кълъпа, да ни вкарат в кафези и в аквариума, където няма развитие. В аквариума. Липките са толкова, не може. Иска да порасне липката, обаче природата ни дава възможност, защото няма къде да се развива. А океана е друго. Океана е свобода. Това са търсещите дола, които търсят плячка, търсят лов, примъкват ни, казина, не знам какви удоволствия. Не искам да говоря. Наркотици. Да. А пропастите приятелски, те са там. Те искат да ни вкарат оттам и да ни пуснат в пропаста. Ето черно на бяло написано в това стихотворение. Над погледи пресъхнали. Пазете се от пресъхналите очи. Има такъв постулат в Златните завети. Пазете се от пресъхналите очи. Пресъхналите очи нямат нито състрадание, нито съчувствие, нито любов към ближния. За любов да не говорим. Така? Виждате ли? Над погледи пресъхнали, щастливи, единствено по чуждите пристанища. Те не знаят, че му е пробит мозъка и той отива и почва да служи. Дали служи на друга нация, на друг господар? Плащат му добре, щака с пръсти, яде, пие, хапва, удоволствията са там, пред него, прави каквото иска, задоволен е материално. Ама е изгубил идентичност, изгубил е свобода, изгубил е всичко. Всичко. Изгубиш ли себе си, изгубиш ли съвестта си, продал си се. То на дявол не може да се продадеш, само се даваш под наем. Защото душата и духа не можеш да дадеш на дявол да го продадеш, защото само ги залагаш, тъй като са на Господа. Така. Единствено по чуждите пристанища. Някой да дойде, чуждо пристанище е това, което пак казвам. Чужд господар, не твой господар. Ако е твой господар, не ти тежи, той е твой. Ама ти не знаеш, че чуждия ще ти е 5 пъти по-лош господар, защото той няма милост.
И накрая, бъди до мен да си останем един прекрасен, сплотен колектив, едно свято ято под слънцето, който се разбира, който вече е задгърбило материалните неща. Знае къде отива, към светлината, към истината. И тогава е защитен този колектив и тогава има божествената закрила. И това е божественото спасение. Няма друг път. Бъди до мен. Ако усетиш, че за душата ти посоката е тежка, подпри се на крилото ми. После продължаваме с тълкуването на другите стихчета, защото трябва да изпълня сега задачата отгоре, няма как. Те са кратки. Това е най-дълго. Благодаря ви от дух и душа, ум и разум, сърце и воля. Нали така се казва? Това е велико, велико. Аз си поплаках поне на 10 места. Просто велико. И е велико, че го тълкуваш. Май до сега не си тълкувал стиховете, те наистина са велики. Един ден много хора ще оценят Словото по достоинство. И понеже каза, че спомена думата защита, да кажем, колективната молитва, която дълги години съм смятала, че е молитва за защита, най-силна. И това наистина е така. Но към днешна дата мога да кажа, че това е и молитва спасителна, която ще се уверите и в бъдещето, в различни ситуации, в които някои от вас може би някога ще попаднат. Сещайте се и използвайте тези два псалма, защото те дават наистина божествена подкрепа, където и да се намирате, божествена защита и Божията ръка се спуска, за да извади човека, който се моли от трудна ситуация. Имам един приятел, който ни е разказвал за самолет, в който той пътува. Той е известен футболист, преди сега треньор, известен човек и пътуват целия отбор и започва турбуленция. Самолета започва да пропада. Сещаш се, нали, за този случай, който той ни разказва. И той започва да се моли. И казва, аз съм убеден, че благодарение на това, че аз се молях, в крайна сметка, целият самолет, целият екипаж, всички бяхме спасени. С един двигател останал заради това. И почва да... Да, имало е техническа повреда. Много стига до летището и каца с един двигател. Сериозна. Така че с златните думи на Псалм 91 и Давидовия псалм и с нашата съкровенна любов и благодарност ще протегнем ръцете си към Бога, който носи истинското божествено спасение. Думи на Мими Дамянова, благодаря за тях. Така. После ще го изпея началото, защото, знаете, учителя е музицирал началото на този псалм 91, но сега ще го кажем всички заедно. Който живее под покрива на Всевишного, ще пребивае под сянката на Всемогъщего. Ще казвам за Господа. Той е прибежище мое и крепост моя. Бог мой. На Него ще се надея. Защото Той ще те избавя от сета на овеца и от губителен мор. С перата си ще те покрива и под крилата му ще имаш прибежище. Неговата истина
е щит и всеоръжие. Няма да се боиш от нощен страх, от стрелата, която лети дене, от мор, който ходи в тъмнина, от погибел, която запустява сред пладнина. 1000 ще падат от страната ти и 10 000 от дясно ти, но при тебе няма да се приближи. Само с очите си ще гледаш и ще видиш въздаянието на нечестивите. Понеже ти си направил Господа своего упование, виж на го свое прибежище, няма да ти се случи никакво зло и язва няма да се приближи при жилището ти, защото ще заповяда на ангелите си за тебе да те пазят във всите твои пътища. На ръце ще те подигат, да не би да препънеш о камък ногата си. Ще настъпиш лъв и аспид. Ще стъпчеш млад лъв и ламя. Понеже положи в мене любовта си, зато ще го избавя. Ще го туря в безопасност, защото позна името ми, ще ме призове и ще го послушам. С него ще съм, когато е в скръб, ще го избавя и ще го прославя, ще го наситя с дългоденствие и ще му покажа спасението си. Давидовия псалм продължаваме. Господ е пастир мой, не ще бъда в лишение. На зелени пасища ме упокоява, при тихи води ме води, възвраща душата ми, води ме през пътеки на правда, заради името си. И даже в дула на смъртната сянка, ако ходя, не ще се оплаша от зло, защото ти си с мене, твоя джезъл и твоята тояга, те ме утешават. Приготвяш пред мене трапеза срещу враговете ми. Помазал си селей главата ми. Чашата ми се прелива. Наистина, благодат и милост ще ме следват през всичките дни на живота и ще живея в дома Господен на дълги дни. Господи, благодарим Ти. Амин, аум, аумен, амин, аум, аумен, амин, аум, аумен, харум, харом, харим, харум, харом, харим, харум, харом, харим.
Тук сме като свято ято, което се е издигнало, както в стихотворението на Георги, в полет, в ръце издигнати за полет и за приемане на Божествената благодат, която днес щедро слиза. Благодаря ви. Говорим непрекъснато за любов. Има любов и любов. И в много отношения думата любов, когато е в социума, е много празна от към съдържание. А това е прекрасна дума и трябва винаги да се казва с благоговение, защото тя е равна на Бог е любов. Дори и хляб, ако казваме, трябва да го казваме хляб с благоговение. Стихотворението се казва любов. Писал съм го наистина, това е така и една малка изповед от мене. Наистина съм го писал за себе си. Така да се каже, защото моите преживявания, но те са били не само мои, те са били общо човешки и се отнасят за всички търсещи разумни хора, всички, които искат да вървят, искат да усетят духа, а не толкова в материята. Материята е за материалната. Духовният човек, когато се забие в материята рано или късно, Бог го изважда оттам. Имам няколко познати, които са бивши милионери. Сега пак са заможни хора, обаче са щастливи. А тогава не са били щастливи. И ще ви кажа, когато достигнем. Сега започваме с стихотворението любов. Казвам го и след това ще го разтълкувам. В по-тесен и в по-широк смисъл на думата. Цял живот те преследвах безумно. С дива страст недоял, недоспал. В чужди дни, в чужди нощи и друми, в чужди устни, с дъх на печал. И накрая окаян, отчаян, гаснещ нейде в звездната пещ, хванал чужда пътека за рая, сам душата си търсещ със свещ, от седлото се свлякох премазан. Ти ме вдигна с нежна ръка и без укор най-майчински каза: ето пътят и твоята звезда. Това е самата истина. Нещо ми липсваше. Нещо не беше наред. Бях дете, имах хубаво детство. И само тогава бях щастлив, защото още не прозирах нещата. Да ми прости Господ, какви мисли са ми минавали. За бързо заминаване от този свят. А това е много голям грях. А млад, хубав, всичко ми е наред. Но нещо ми липсва. Нещо основно, не мога. Оттам, откъдето съм дошъл, има светлина, любов, приятелство и всичко е истинско. И аз понеже идвам за пръв път и го помня, усещам го. Тук е съвсем друго.
И започнах да търся, мислейки вече на 20 години, като станах и повече, че в любовта между половете може да ти замести духовната, ангелската и божествената любов. Накрая разбрах, че не е така. Където и да я търсиш, както и да я търсиш, в другия пол, ще говоря и за андрогинната двойка, ако не ти е андрогинната половинка, нищо не можеш да направиш. Всичко е временно, непостоянно. Знаете ли, как казват старите хора, щастието каца на работа и ти седи, нали, след като се ожениш, докато имате средства. Щом ги свършите с булката, започват каляници, разправи и така нататък. Това е верно стара поговорка. И птичето отлита. Затова казват меден месец. Медения месец е меден месец, чудесен. Може да изкарате и цяла медена година. Ама е много трудно да се стиковат хората, които са понякога намери сродна душа, да. Но съвпадащата се сродна душа е както две зъбни колета едно от друго, абсолютно съвпадат. Те са направени до микрон. Така че това са съвпадащите се сродни души. Един от едната другата. А другите са сродни души пак, имат много общи черти, нали? И веднага се харесват, където се видят по света. Аз съм го казал и във Великия трепет го пише точно. Ето. Наистина бях и аз като оня евреин с омразата, аз бях така с любовта. Просто я търсех. Нищо не забелязвах. Аз никога не помнях какво съм ял и какво съм правил. Всичко го повършах някак автоматично и търсех да видя точно подходящия, търсех като човек, като душа. И то от другия пол. А имах добри приятели, верни приятели. Затова също благодаря на Господа. Така е. Цял живот те преследвах безумно. Наистина човек става като безумен. Или от много любов, или от липса на любов, или от много омраза. С дива страст, недоял, недоспал. В чужди дни, в чужди нощи и думи, чужди пътища, чужди дни. Това не е твоята обстановка. Това не е за тебе. Но ти се опитваш да бъдеш, защото той ти е казал, така и така направих, станах щастлив човек. Така и така направих. Да, техният модел не е твоя модел. И дали си на светлата страна на нещата, обязателно човек минава и през тъмната страна на нещата, през нощите, значи подава се на някой пророк или пък, трябва да мине през гората на съмнението и на колебанието сам. Тя е тъмна, щом си е на земното кълбо. Ето, в чужди дни, в чужди нощи и други, в чужди устни, те устни не са. Ти си женен, имаш 2 деца, тя е женена, има 4, нали? Обаче тайно се срещате и правите любов и викате, идеално стана. Това са пълни глупости. Пълни, но после го осъзнаваш. Иначе на млади години е като приключение, да. Така е. Викаш, и така нататък. Имаше един познат, който вика, Георги, да знаеш, много търсих половинката си, накрая изкарах цялата българска азбука от край до край, само не можа да намеря със и сяр малък. Значи толкова жени имал, началната буква да съвпада. И той ги гледа да направи цялата азбука, да е точен човека, нали? И вика, не можа да намеря. Защо? Защо не ми се обади? Познавам една Ъглена. Той вика, сериозно има ли ти? Тя може да ти е прабаба, обаче от какво значение има? Нали? Викам, трябва да запишеш в списъка. Така. Това е в кръга на шегата. И накрая, вече човек наистина търси много години, става отчаян. И тогава спира. Нищо не върши вече. Ама точно тогава идва развръзката. Точно тогава е мигът на истината, на прозрението.
точно тогава се дърпа цялото перде. Защото то някъде е запецнало и ти дърпаш, не може, има възел. Идва, влиза някой, вика, бе, погледни тук, това където го теглиш, въжето има възел и как ще, да не може да мине. Развързва го, вика, ама толкова лесно и бързо стана. Еми стана, ама му дойде времето. Иначе не. Господ те оставя на изпитание. Кой колкото може да издържи. Гаснеш не иде в звездната пещ. Всички сме в тая огнена пещ. Всички се печем на земния огън, на огъна на материята. Хубаво е да се печеш на огъна на духа, където в молитвата, огнената молитва от озарение по пътя се казва, за да издържа огнената ти прегръдка. Ама едно е огнената прегръдка на Бога, която е пълна с любов, да се опадиш от любов, и друга да се опадиш от студ минус 60 градуса. И едното опадване, и другото опадване, да знаете. Аз съм бил в Западен Сибир, в далечия север, дето е падала температурата минус 50. Хвана желязото с гола ръка, ти заминава кожата, край. Само, че си изгорил. Същото. Така. Гаснеш те хванал чужда пътека за рая. Мислиш, че е твоята, защото са ти казали, тя трябва да бъде такава. И ти търсиш, ама не е твоята. Хванал чужда пътека за рая. Я ти изведе до рая и да стигнеш, няма да те пусна. Сам душата си търси със свещ. Свеща, когато види, ще ви кажа, същото се отнася, един триванен, примерно, на обикновен алкохолик, пияница. Като се напие, душата, голяма част оставя само 2-3% за жизнените му функции, излиза и му стои над главата, на мястото на 8 чакра, и го чака да изтъзнее. Тя не може да понася алкохол. Душата е чиста, абсолютно. Това е божествена субстанция, отделена от духа. Ами как? И го чака. И като изтъзнее и дойде на мене си, на себе си, тогава се прибира. И въпреки всичко, така става и когато се върши едно престъпление. Душата не иска да участва в престъпление. Ти върши всичко с физическото си тяло и с тоя акъл, това съзнание, най-нишното долу. Пропадналото съзнание. Отиваш, крадеш, лъжеш, мамиш и така нататък. Душата не иска да участва в това. Тя гледа да избяга даже извън тялото. Физически, механически го казва. Така. И тя като не е у мене, понеже гледа, че съм станал фанатичен. Ще избяга. Ако ми се върне нормалното състояние, да. Ако не, си остава така. Седи до мене, обаче не е у мене. Така. От седлото се свлякох премазан. Мисъл, напълно отчаян, той е символ, нали, от седлото на коня, както едно време са били с коне. Така. Обаче, когато вече спираш да търсиш, напълно отчаян си, всичко вече, нищо не те интересува. И водиш един такъв най-обикновен тивилян живот, но въпреки всичко не си като другите. Ти си търсил поне, положил си усилия. Другите никакво усилие не полагат. Стават, както дедо Пеше от село Чуковеза, Драгомасто, става, прага кобилата и то като коня. Цял ден кара с каруцата, вечерта го пуска, храни го, пои го, на другия ден пак хваща. Водиш, значи, не на дедо Пеше живота, че това е пак разумно същество, а на кобилата живота. На коня. Прагате, работиш, отиваш, връща се всичко и не мислиш. Защото дедо Пеше пак мисли. Виждам, дедо Пеше, ти вярваш ли, че има летящи чини? Трябва да има как. Много. Значи, има нещо. Все пак човешкото мислене е различно. И така. Чак тогава, това вече беше при мене, когато разбрах, че съм търсил земната любов. А космическата, небесната, Бог, като ме посвети, преди много и много години, 22 години му тогава, му служа, просто те дига. Това е неговата любов.
снежна ръка те изправи и казва: бе, синко, какво прави до сега? Дойде време да ми служиш. Да се разберем. Ама не искам. Ще те накарат. И така. И без укор, най-майчински каза: ти ме вдигна с нежна ръка. И без укор, най-майчински каза: ето пътя. И твоята звезда. Има само един път. Това е пътя към Бога, към любовта, към истинския живот, към истинските неща, към истинската действителност, към една светлина. Само това е път. И затова се казва, имаме много кратко постулат в тази стихосбирка. Тя и така започва. Има само един път. Останалото е безпътица. Не хванеш ли този път, има да се въртиш с прераждане не 1000, 5000 пъти ще идваш на тая планета и на тази земя. Много пъти. И хиляди да са. Не са само стотици. Но за късмет много от вас имат по-малко прераждане тук и затова са в тази зала. Рядко са човек, който има повече от 100. Но учителя казва, за да станете, говори в изгрева, в салона и казва на учениците си: искате да станете веднага светии. Вие всичките тук, където сте събрали, сте млади души. Нямате 100 прераждане, не. 100 идване на земята. За да станеш светия, трябва да имаш минимум 555 прераждане или 777. Като си помладял през старт, ставаш светия. Така. Ето това е пътят. Няма друг път. Няма друга истина. Няма друг живот. Пътя, по който вървим в момента. Онези отвън. Ами света. Сещат се повечето. И наистина влизат в пътя. Втичат се. Но ще са, според мен, доста малко. Дай Боже да се увеличи числото им. Като число. И твоята звезда. Половинката седи като звезда. Когато Господ иска да ти даде твоята андрогинна половинка, съвпадаща се сродна душа, какво прави? Ще свали звездата, тя материализира, или ще свали като съзнание и я вкарва. На някоя избрана от него хубава девойка и ти я дава. То съзнанието е важно. И външния вид, ти знае какво харесваш в крайна сметка. Не може да ти даде друго. Това е технологията. Сега още нещо технологично ще кажа за андрогинните двойки, за да сме още по-наясно и тогава продължавам с книжката. Така. Този има още 2 стихотворения, да ги разтълкуваме, трябва да изпълня за леката на небето. Който малко е учил механика, веднага ще разбере, че двете андрогинни двойки ги показва визуално като 2 зъбни колела, ето така са зъбците. Така като в скоростната кутия на колата. Обаче, когато едното се върти надясно, другото се върти на срещуположната посока. Виждате ли? Ето така вървят зъбите. Ясен съм. Казвам. Едното, ако се върти на тая страна, от към мене, другото се върти обратно. Сега, един от любимите ми писатели, който е ми колега, Антоан де Сент-Екзюпери, защото е пилот, той е бил участвал във Втората световна война, бил е и военен летец, и граждански. И така и заминава. Антоан де Сент-Екзюпери казва: 2 души не се обичат само като се гледат в очите, но когато и гледат в една посока. Значи, за да си изравни андрогинната двойка, те трябва да се въртат, гледат си иначе в очите, нали са едно от друго. Обаче се въртат различно. Трябва да се въртат едното надясно и другото надясно. Тогава има синхрон. За да стане това от
технологична гледна точка, по средата трябва да има трето зъбно колело. Помислете. Техници тук има, даже може да го викна Петко тук, да докаже това. И така, по средата има едно колело. От тази страна, когато колелото се върти надясно, голямото колело се върти срещу него. Т.е. то поема функцията на малкото. Но другото колело от другата страна също ще се върти надясно. Разбрахте ли ме? Сега, централното колело между андрогинната двойка и между всички влюбени души е само го Бога Всевишния. Винаги е Той. И Той ги държи за ръце. И Той ги прави синхрон. Разбирате ли? Без Него не може. Заради това е казано, осланяйте се винаги на Него. Току-що казахме двата псалом, 91 псалом Давидов за възхвала на Всевишния. Така, черно на бяло. Разбрахте ли сега, че който си върши и мисли сам да си свърши работа, винаги трябва да се призовава Бога. Баба ми сядаше на трапезата, Господи, ела да закусва. И тя викаше на лучок. Беше си на селски език. Лучок, значи е хранен или закуски, или не знам. От лучам. Лучам е хранен с на шопски. И така. Или тръгне мотиката на намо, Господи, ела с мене, отивам да копая нивата. Споменава го. Не е кой знае какви молитви. Не е 1 час, 2, 5, 10, да медитира, Ами има връзка веднага с Бога. Само да му спомене името. Защото е един чист, свесен, прекрасен човек. И такава наистина беше. И така. Значи вече разбрахме технологията на нещата. Когато човек иска андогинната си половинка, не да я търси той сам. Като имал съм и такива случаи. Довеждат ми. Някоя хубава млада дама довежда един, ама не казва, че го води при мене за одобрение. Пълна тайна. Но да го видя. Пием си кафе. Викам, не знам. Сега, аз викам, не мога да дам акъл, ти си усещаш по сърце. Сега, ако ти кажа, че пък Господ има нещо друго предвид. И затова викам, ще ти дам един акъл. На всички, които искат да получат нещо. Защото има вече напоследък наистина няколко примера блестящи, като Господ събира. И то събира точно с човека, който трябва. Той няма друг начин. Обръщате се към Господа. Чисто и просто всеки ден и всяка сутрин. Докато накрая той самия, като беше на земята, казва и е написано в Евангелието. Какво пише? Търсете и ще намерите. Почукайте и ще ви се отвори. Искайте и ще ви се даде. Значи, като искаш непрекъснато от Господа едно и също, но все пак трябва да водиш чист живот, за да го заслужиш. Без чистия живот не става. Пак ми викаше една моя близка някога преди повече от 10 години. Георги, аз, знаеш, сама съм и така нататък. Сина порасна, напусна ме, сама живея. Искам мъж. Викам, ти понеже много обичаш мъжете и не си стояла повече от 1 месец без мъж, нямаш мъж, любовници имаше достатъчно. Ама сега последният остави. Да, остави ме. Изкарай 9 месеца без мъж. Аз гледам. И ви. След 9-тия месец ще дойде подходящ. Може да не е точно сродна душа андрогинна, но ще бъде съвпадаща се сродна душа, но може да бъде сродна душа и с него да ти бъде много добре. Не можа да изкара повече от 3 месеца. И не се падна такъв. Падни се съвсем друг. Така. Следващото стихотворение, което е, че това е толкова кратко, че няма смисъл даже и да гледам в книгата. Какво е мирът? Това му е заглавието. И отдолу само един ред. Самолетоносачът превърнат на детска площадка. Това е мирът.
Искам да оставя книгата, но да продължа с тълкуването. Защото то е много интересно и тук ще кажа притчата как лалото станало плук. От новата ми книга, която е притчи, приказки, приключения, пристрастия, признания. Не казвам заглавието, но може би до 2-3 месеца ще излезе. Там има много такива. И тя притча е кратка и извадена оттам. Реших да я кажа, защото е много подходяща сега, когато говорим за войната и мирът. Значи, когато самолетоносачите, хубави големи площадки, става всеки, където кацат и излитат изтребителите, които носят смъртоносен товар и го изсипват, където им кажат. Няма изтребители, няма самолети, а е детска площадка. Тогава вече мирът ще бъде близо до нас. И когато от долата на оръдията не изкачат снаряди, 1 милион снаряди обеща Европа на една страна, биеща се, и ги дава. Ами 1 милион снаряди по един човек, ако убива един снаряд, са 1 милион. По 5 са 5 милиона. Ами един снаряд може да убие 50 милиона. Няма никакво значение. Важното е от оръдията да текат снаряди, а то трябва да тече вода от тия дула и да полива градините ни. Когато това стане, тогава мирът ще дойде на земята. Иначе няма да дойде. Макар че вече сега от притчата ще ви кажа как войната е станала мир. Разбирате ли ме? Защото едно е да говориш, ние се бием. Всяка една война е разрушителна и убийствена. Всяка една война за каквото и да е. Дори и за свобода. Свободата с молитви ще дойде много по-бързо, отколкото с оръжие. Защото ние се оставяме всецяло една страна. Разберете, насилието вече е изключено. Било е някога разрешено, до миналия век. Земята на Ботев и Левски отново е робска земя. Балканът хайдушките песни отново размирно запя. Кой люби народът поробен и люби заветът велик, на Левски заветът бунтовен, при нас нека дойде войник. Цитирам една песен от времето на социализма и комунизма, разбира се. Къде ми дойде, аз не знам. Но, така, следователно, всички войни трябва да спрат. И тогава човечеството ще се оправи. И трябва да взима прошка, както случай, който ви говорих с детето, немското еврейче, как е простил. Защо не прощава? Силата не се спира с сила. Войната може да я спеш само с мир. И така, сега ще кажа притчата. Бог Марс, бога на войната, професионалист, това му е работата, отива на войни непрекъснато и казва на жена си, виж, аз заминавам на война. А имал 10 годишен син. И вика, колко време, не мога да ти кажа, като свърши, ще се прибера. Свършат бойните действия. И си идва след 10 години. Влиза вътре и най-напред иска да види сина си, наследник, така нататък, обича го много. И пита жена си, къде е момчето? Еми вика, тебе те няма 10 години. Той порасна, стана на 20 години и отиде да оре нивата, впрегна воловете, взема лалото и е на нивата. Аз не съм ти виждал очите тук толкова време и той. Отивам да го видя, а ти приготви тук, пируваме в чест на победата. Той винаги е победител. И той отива на нивата и какво вижда? Гледа, нивата е изорана на половината, воловете пуснати да пасат, ролото седи в браздата, така, и сина му седи така и се чуди нещо. И вика,
Абе, синко, какво се чудиш, какво се маш? И той, зарадвали са се, видяли са се, прегърнали са се, целунали са се, радват се. Вижда баща си и вижда сина. И той го пита какво става. Той вика, ми щупи се отдолу, точно браздира където е, лемеш и тогава са му казвали палешник, защото има формата на палец, е така, едно остро дърво, от много здраво дърво, разорава земята, около нами е една педя може. Така. И отгоре има две дръжки, една града и отпред две гради, в които се мушкат и се зажеглят воловете. Вкарват им се шиите вътре и от едната страна почва да теглят тялото, двата вола. И така, воловете пуснати, вика, от какво дърво, вика да направя? Чупи се. Те тук, земята уж не е много твърда, ама рало. И той вика, синко, не се безпокой. Заглавието е как ралото станало плуг. Плуга е метален. Както плугове има и на тракторите. И вика, сега ще направим, вика, тук е един браздир, един палешник от най-здравата стомана в света. Няма развален. Отива, вади си меча, той бил на него, и както е гредата отгоре, точно на мястото, къде е палешника, прас, забива го и то отдолу излиза една педия. Меча нагоре стърчи между двете дъжки. Вика, ури и доларава и нивата. Вече грешка няма. Това е вечно. И така ралото станало плуг. Обаче, когато си потърсил да тръгне на новата война и сина казал, тате, сина вече е новото мислене, синът е мирът, баща му е войната. И тате, как ще оставиш без хляб? Той е уред, прави на същия. Няма ли Господ Бог да се разсърди? Той каза, вярно, синко, повече не пипам меча. Така мат се отказал от войната и войната се е превърнала в мир. Синът му е новото съзнание, мат се е старото съзнание, но се подчинява на новите неща. И затова, как ралото станало плуг, сега вече има лемеш, където е плуга, браздира се казва, специална легирана стомана и така нататък, тракторите теглят, а едно време пак и конеца са теглили, дядо ми имаше точно железен плуг. Един така, с дръжките, с това и отпет за конета да теглят. Така. Значи, а в подзаглавие, как войната се превърна в мир? Виждате ли? Тая притча е кратка толкова, тя е една страничка, съм я написал в книгата, за да се знае, че трябва да изковем от мечовете плугове. На оръдията само да оставим цевите, по тях да тече вода, другото всичко да се разтопи. Самолетоносачите да ги направим детски площадки и да забавим думата война. Това ще стане и светът отива натам. Затова другото име на този свят е мир. Всемирно. Вселенско. Така. Да не забравя да разтълкувам и следващото стихотворение. То е пак една кратка миниатюра, но също много важна. Прекрасно е да сядаш на софрата с чиста съвест и праведник да бъде твоят сън. Ще го разтълкувам и ще ви кажа, че ни най-малко не се отклонявам от темата Божественото спасение. Защото на това, което говоря, човек, когато измъкне квинтесенцията и започне да прилага добродетелите в живота си, смени си стереотипа, той може да разчита вече на Божествено спасение. Чиста съвест. Ще ви кажа една случка.
която е изключително показателна. Да сядаш на софата с чиста съвест. Не си крал, не си лъгал, изкарал си го със студ, хляба, залъкът ти е сладък. И праведник да бъде твоя сън. Някога, когато живеех в едно добруджанско село, срещу нас имаше една къща, при Хазаи, разбира се, живеех. И оттам живееше един човек, който се беше прибрал от затвора, беше лежал за убийство повече от 10 години. И аз просто го виждах, този човек, цялата къща светеше денонощно. Лампите отвънка денонощно. И той и през нощта, аз се прибирам късно с приятелите ми, седим до 12 до 1. Аз съм млад човек. И се прибирам и гледам, той още шете из двора. Той не спи. Значи, съвестта да те мъчи е, може би, най-непоносимото нещо на този свят. Но ето, казваме случката. На една нова година, аз минава нова година и си лягам. На другата сутрин, на 1 януари, в къщи съм си, в всеизвестното градче Божурище, и викам, отивам до банка за минерална вода. 1 януари. Жива душа няма. Всичко спи, седяло е до сутринта. Ставам, слагам няколко туби, паля си колата, 15 км от Божурище до банки. Минавам. И леко така валят снежинки. 1 януари. Тихо, мирно, бе, кола няма, абсолютно. Не бях виждал и града в тази част на града, западната. Тих. Влизам в банка, викам, няма да има никой на чешмата, защото обикновено винаги има опашки и трябва да почакаш малко. Аз за това отивам много рано. И почва леко да съмва. А то все пак, значи 7:30-8. То късно, това е най-късия ден. И отивам ми гледам, една баба и един дядо, възрастни хора, точат вода. Викам, тия са ме предварили. Направо се очудих. Отивам, добро утро, честита нова година, честитява ми се така, и започваме да си говорим. Те няколко съда приготвили хората. И викаме, как се да вика, ние сме там по-натам, живееме по улицата на банка. Горе, вика, срещу санаториум. Викам, вие тук сте на 100 метра. Аз идвам от Божурище. И от дума на дума какво става въпрос? Викам, вие откъде сте нещо, говорите много меко, а ние сме от Русенско. Ясно, че не е като там, по-твърди език в Шопско. И аз го усещам, че е мек говоря. Викам, или от Ямбол, или от Русе, там нещо. И, източните диалекти, където са. И викаме тук, вика, тук живеем, пазиме тая вила и се грижиме за нея. И вика, той човека ни покани, той от нашето село, баща му и майка му вика, починаха отдавна, дойде тук, богат човека, виж каква къщата се вижда, така 2 етажа. Вика, отградена с огради, камери, работа, богаташка работа. И продължаваме да си говорим и те почват да ми казват подробности. И викаме, този човек, вика, мъжа се, вика, аз се сетих защо ни покани. Най-напред ни покани миналата зима да живеем. А сега целогодишно иска да живеем при него, да го пази. Страх го е, вика, от мафията или някой да не го застреля. Викам как? Да. Вика, няма си представа, то голяма кухня имаме и вика, се храниме на масата. Вика. Зад нас на шкафа му е пищофа. Спира кола на улицата. Той леко отива и през процепа гледа, замела вика пищова и гледа. Туалетната с пистолет. Вика. Седи на тръни. Спи на тръни. Нищо не му е спокойно. Абсолютно нищо. Какво като има замък? Не ми казаха какво работи, що работи и не ги питах. Но това беше толкова показателно, че те самите бяха учудени и вика, ние тук живееме, излизаме тук из това. Той вика, сега има една приятелка, рядко се виждат и с нея са в някаква старопланинска хижа. Вика, и къща за гости. Вика, ние не знаем къде е. Той не казва къде отива, какво отива, как отива и така нататък. Много се пази, вика. Толкова се пази, но това неговото не е. Ние сме спокойни, ама това неговото не е живот. Плаща ни, вика,
Вика, ние пенсия, взимам 5 пъти повече от пенсията ми плаща, вика мъжа. Жената вика на мен, даже ми плаща повече, защото шетнам. Вика, готви и така нататък. Пари имаме много. И се чудим какво да ги правим. Да, но парите не правят щастието. Да, без тях не може. Но скромно. И заради това няма нищо по-хубаво от чистата съвест. Пак ви казвам. Аз на комшията отдасках колата. Не мога, докато не му казвам, не се каже, викам, аз я отдасках, защото ми се отвори едната врата, като паркирам. От 5 на мястото, където се нарежат колите. Той става близо. Викам, отдасках му колата. Отивам му казвам, викам, да знаеш, че аз съм я отдаскал. Като я направиш, кажи колко ти струва. За да съм спокоен, никой не видя, никой не чу. Остава вечерта. Можех да си замълча нека на паркинг, нека къде. Аз показвам защото го нямаше. След един ден беше на работа, идва. След 2 дена му казвам, отивам и да му покажа това. Той вика, аз не съм го видял изобщо. Аз 3 пъти се качвам на тази кола, изобщо не съм го видял. Така, чистата съвест и праведник да бъде твоя сън. Това бяха стихотворенията, които трябваше да ги кажа и да ги разтълкувам, за да бъде всичко точно. Сега, времето ми изтече. Мислех 1 час, то ще стане 1,5 часа и повече. Но важното е да ви бъда полезен. С каквото мога, колкото мога, както мога, независимо какво усилия човек ще полага. Той трябва да мисли за другите, не само за себе си. Пак казвам, остарелишкия егоизъм трябва да го оставим. Технологията на прехода е да се грижим един за друг. Затова като е казано да обичаме ближните си, да обичаме враговете си и чак при мене сега казаха в новото време да обичаме и предателите си, които са най-висшата форма, така да се каже, на отклонение от морала. И заради това той еврейнак спомена тогава, като каза, чак сега, вика, когато се стопи ледената ми планина, разбрах какво искал да каже Исус, като е казал да обичаме ближния си и да обичаме враговете си. Защото, пак ще ви кажа, няма. Казал съм го в първите беседи, го казвах и често го споменавах тогава. Много е трудно да прецениш на земята кой е крив и кой е прав. И затова трябва човек да излъчва обичта си наравно към всички хора. И затова всички сега, които вършат тия работи, и ги гледам, всички, които толкова оръжие, толкова всеки ден се убиват по 50 човека, по 100 може би, откъде да знам, по колко, на война и на ред други места и стълкновения. Трябва поне да ги приемеш. Защото иначе, защото това трябва да стане, в Евангелието го пише. Още нещо само ще ви кажа. В моята махала имах един съсед и имахме много с него. Беше ми симпатичен, не знам, що го обичах и той ме обичаше. И той изчезне по няколко месеца, няма го върне се. Някой пъти по година го няма, обикновено 3 месеца, 5, 6, 7 и се прибира. Никой не знаеше какво работи, освен аз. Идва, обажда ми се, отиваме в кафенето, пиеме си кафето и викам, къде беше? А той вика, ти знаеш, Георги, каква ми е работата? Снайперист наемник. Бил е в Босния и Херцеговина и много случки ми казваше там. И викаме, бе, що не се хванеш нещо тук, бе? Някаква работа. Ама аз съм роден за война. Ма знам, ти си завършил милиционерското училище по време на социализма. И беше известно време, да, вика. Бех милиционер известно време. Обаче, вика, после, като дойде новото време, му уволниха. Бил съм от стария кадър и аз, вика, станах наемник.
добър стрелец. Вика, знам как ще завърша. Аз съм си свалил каската и ме видят от другата страна също има снайперисти. И ме видят без каска, заминал съм. Изгорял съм. Ама бързо и безболезнено. Те са добри стрелци. Няма да усетиш. И спокойно. И вика, отивам, печеля някой лев, донасям на семейството ми. На Горбец съм. В чужбина. Може би и в ислямска държава ходи. Но тук преди известно време, не знам, преди години вече минаха, и чакам в моето градче на автобусната спирка да взема автобуса да отида до метрото. Там най-близката спирка на метрото, ето е на запад. Там има автобус от Божурище до там. И гледам, на спирката има едно табло с обяви и съобщения. И аз докато чакам, застанах така и гледам и чета. Некролози пълно. Той Оля вече и млади хора заминават, тия някои имена, някои фамилии са ми познати. Нищо, че кръчето е 20 хиляди или сега е станало 50 хиляди си. С новата индустриална зона. Не знам. Обаче, ще те ги гледам. И по-нове го гледам. Една цветен некролог, един хубав. Списка, че така и така напусна този свят, пише. Как е напуснал, не знам. И аз бях там 2 дена и можех да питам някой от приятелите, ама не видях никого. И му пише неколога, на 50 години напусна този свят, нашия любим син и така нататък. Брат му беше женен и имаше и деца и така нататък. Той беше вече в години, ама не беше женен. Виждал съм го с някоя друга хубава дама, ама за кратко. А иначе беше широко скън и беше ми симпатичен, имаше едни човешки такива много естествени черти, много наистина този човек го обича. Защото, той си изповядваше само пред мене. Вика, това и това. Викаме, бе, колко души си платил в отвъдното? Вика, не съм ги бил. Ама, сигурно са повече от 100. Може да са 200, може да са 300. Викам сега, нещо не ти ли е съвестно? Викам, това ми е работата. Питаш ли го колача от нашата махала, дето изклал толкова животни, дали му е съвестно? Викам, все пак това е разумно същество. Не. И той тогава ми каза. И после наистина разбрах, че е така. Това е живо същество. Дали е животно или човек, дойте с убийство. Мухата се брои, че си убил. Пчелата, осата. Разберете ме. Всичко се води. И се води на отчет. Никак няма маловажни работи. Не. Защото казват, народната поговорка пред мене стана. Пътувам по един път на язовир, отиваме за риба. И пред мене колата върви. Че и малкото камъче обръща колата. И уния седнали така, а тя колата под наклон. Аз съм до шофьора, 2 сме, уния са 3, като единия седнал, пак от ниската страна, между да седне като в лодка от другата. А то доста 40 градуса наклон, може би. И както вървеше, и така 10 метра и после равно отдолу. Както вървеше, извън се подигна. Ама дали имаше камък или някоя издатина, и колата се завърта няколко пъти и стъпи на гумите и седи. Не никой нищо. Обаче видях точно народната поговорка как може да се обърне от малко нещо. И така. И той даваше си парите на брат си и на децата му. Това вика, майка останала жива, баща му си беше заминал. И така. У всеки има излъчва едно човешко или като му кажа, така и така, за някой приятел горе ми вика, той ако е закъсал, вика, ще му помогна. Значи веднага е готов на нещо. Значи всеки си има и добрите страни, и недобрите. Но ние в крайна сметка наистина трябва да променим изцяло себе си и понеже народът казва, навикът е втора природа на човека. Навик. Трябва старите навици, които ни свързват с пороците, да ги премахнем. Защото порока са тия въжета, които се връзват, които не ти дават свобода, които те държат на това място и зацикляш. Добре. Благодаря ви, че имахте търпението да ме изслушате. Поклон.
на Всевишния поклони на вас, че сте тук заедно да вървим по този път на светлината, на любовта, на живота, на приятелството, на братството, на мира, на спокойствието, на съгласието, на консенсуса. Това време идва. Аз го виждам и го усещам. То ще дойде. Но най-напред земята ще мине през тези катаклизми. Благодаря. Благодарим. Живи, здрави и благословени да сте от Всевишния, а моята благословия имате винаги и съм винаги с вас. Благодарим, Георги. Дълбок поклон. Любов и благодарност. Имаш думата, Силви. Понеже аз съм права, мога да се поклоня. На вас е малко по-трудно. Трябва да се благодари и съм се научила през годините, дори за най-малкото, дори на най-далечния човек, да не пропускам да благодаря. Наистина е много важно, защото това е платежно средство. Наистина е така. Кърмични сметки се плащат и чрез благодарност. Ще започна с това, което казах преди малко, Псалом 91, първите му 3 реда, музицирани от учителя Петър Дънов. И ще продължим. Който живее под покрива на Всевишного, ще пребивае под сянката на Всемогъщего. Ще казвам за Господа, ще казвам. Той е прибежище мое и крепост моя. Бог мой, Бог мой, на Него ще се надея. Бог мой, Бог мой, на Него ще се надея. Благодаря. Как се чувствате? Добре? Божественото спасение е тук. И е наистина вълшебно да се виждат различните му изяви, прояви, докато Георги, да кажем, сладко говори и разказва какви прекрасни неща се случват. Искам да се върна на град Варна и порталът на андрогинната любов, защото наистина Варна е град-портал и именно портал на андрогинната любов. Георги говори доста за това и това е наистина много важно.
защото това е един от изключително ключовите моменти на Божественото спасение. Защото стихотворението "Бъди до мен" се отнася, да, и за целия светъл колектив, но и за най-близкото ти същество. И е велико да имаш Неговата подкрепа, заедно да гребете в светлината, в синевата, но и когато има нужда и когато ви завихри различните житейски ситуации, да има наистина една душа мощна, силна, на която с цялото си доверие, с цялата си любов да можеш да се довериш. И това чувство е наистина велико и това не е само чувство, това е една голяма сила. Така че нека заедно да кажем формулата на андрогинната любов, която се надявам да отвори този портал най-накрая, защото наистина Божественото спасение дава едни добри условия за хората да живеят доста по-свободно, да имат повече възможности и да имат тази подкрепа до себе си, наистина много важна. Тя е кратка. Сатва, Анило, Ива, Савот. Сатва, Анило, Ива, Савот. Сатва, Анило, Ива, Савот. Сатва, Анило, Ива, Савот. Амин. Аум, аумен. Амин. Аум, аумен. Амин. Аум, аумен. Харум, харом, харим. Харум, харом, харим. Харум, харом, харим. Има и още една. Елма, Ива, Кофар. Христовата любов отваря вратата. Кофар като катинар. Елма, Ива, Кофар. Елма, Ива, Кофар. Елма, Ива, Кофар. Ключарите, видяхте ли вратата, отворената? Да питам, или някой друг? Аз видях. Видяхте ли? Аз видях. Ще ни разкажеш след малко ти. Добре. Така, Анило е наистина името, думичката, която означава андрогинна или, нали, как точно ще го наречем, това е наистина другата част от твоето аз, нали, в другия пол. Така, значи тук сме във Варна, за да начертаем със слово пътя на спасението. Спасителят ни зове. Следва цитат от учителя. Вождът на спасението, помазаникът Сионов, царят Господен, братът на страдащите, ще пристигне във всичката своя сила и духовна пълнота и ще промени вида на този свят. И наистина, Божественото спасение за земята е това светло присъствие, което е тук, на един от елохимите, на който е дадена цялата сила. И когато това нещо стане, както, нали, в учителя казва, с всичката своя сила и духовна пълнота, значи, когато му се даде цялата сила и всичките му трансформации завършат, това е началото на Божественото спасение, защото той има силата, правото, властта да работи с всички човешки души и с земята. И той е тук, разбира се. Сега, дали е цялата пълнота? Между другото, затова съм се питала, когато ни дадат цялата пълнота, ами то това не е ли опасно, защото има хора, които имат аватари, да кажем, духове на смъртта. Те имат изключително мощна сила. Тяхното присъствие задвижва гигантски процеси, свързани с смъртта. Ако те получат цялата сила, какво се случва? Говоря въобще за аватарите, давам само този пример. И обясниха ми така, че силата е един потенциал.
Това е като един мускулес мъжага, който има мускули, има сила, ама лежи и си почива някъде. И когато е нужно, отива и работи. И влага тая сила в нещо. И същото е и с духовната сила. Имаш я цялата, но чрез молитва, чрез слово, чрез действие, заедно или по-отделно, винаги когато сме заедно, силата е много по-могъща, се задвижва или чрез вълшебна пръчица. Нали, кой беше коментирал? Исус Христос обича ли вълшебните пръчици? Един вид, че това е един вид някакво, по медиите биха го нарекли с не много приятна дума, нали? Това нещо най-вероятно. Дали обича вълшебни пръчици? Да, обича вълшебни пръчици. Мога да ви уверя в това. Просто наистина обича, защото вълшебната пръчица е именно тази материализирана сила, именно това материализирано слово, което вече работи и действа, задвижва процеси. Да се погрижим с любов за клона, на който седим, а това сме ние всички около нас. Тук са ми казали да говоря за 3 неща. За Европейския съюз и санкциите. Да се погрижим с любов за клона, на който седим. Какво е клонът, на който седим? Първо и най-важно, собствената ни душа. Да се погрижим за нея и нееднократно, но да се грижим всеки ден. Всеки ден, стремейки се да прилагаме добродетелите с добри дела и стремейки се да заобикаляме пороците и да сме далече от тях. Клона, на който седим, е нашето семейство. Когато за пореден път виждах едно издигане, има 3 души, които знам, че са духът на любовта на бащата към децата. Това е мъжът в това семейство. Жената е духът на майката към децата, значи на майчината любов. И дъщерята е духът на детето към родителите. Между другото, за всяко нещо си има дух. За всички видове любов си има дух, затова и богините на любовта са толкова много. Но ето за тези 3 аспекта на любовта. В семейството майка, деца. Между другото, тези хора отговарят за нещо много по-висше. За любовта на човешките души към Бога, защото всички ние сме като Негови деца и ние сме Негови деца. За бащината любов, значи за любовта на мъжкия принцип към децата си, към човешките души и майчината любов. Любовта на женския принцип на Бога към децата. Тези 3 човека отговарят за това. И те изглеждат в астрала като орли, които се издигат нагоре. Винаги, когато те се появят, има едно издигане. От ниски измерения, от ниски места. И ми обясниха така, че всъщност любовта към Бога от една страна и любовта на Бога към нас, разбира се, като нещо най-висше, е нещото, което ни издига. Но и на по-житейски земен план, семейната среда, любовта между родителите и децата е нещото, което издига. Защото ако едно дете има още от зачеването си благи родители, учител е казал и е говорил много за пренатално възпитание, за това, че новата Ева ще спаси света, което може да се тълкува по много начини, но един от тях е именно това, че майките на бъдещето, които са с добродетелите, те могат да издигнат тази душа. Той казва, бъдещите жени няма да раждат войници, не трябва да раждат войници и това зависи наистина от тях. И значи майчината любов, бащината любов и любовта на детето към тях е нещото първо и най-важно, което всъщност ни издига нагоре. Дава ни една много сериозна база, така че ние вече в по-широк кръг в обществото да сме хора, които по един естествен начин просто са добри хора. Клона, на който седим, значи е семейството, първо душата, после семейството, после да кажем, работната ни среда, града, в който живеем, нацията, от която сме част в момента, континента, в който сме, планетата, на която сме. Всичко това е клонът, на който седим.
да се погрижим с любов за Него. И какво виждаме? Виждаме хора, които режат този клон. И това са именно европейските санкции. На времето много се чудех как ще стане така, че кармата да започне да работи на земята. Ами то не кармата, те самите хора си направиха и войната, и следващата война, и санкциите. Всичко това влоши невероятно много ситуацията в света. Създадоха си и вирусите, и всичко. Нали? Разбира се, за всичко това стои духът. Стоят сили, но за да работят тези сили и да подтикват хората да правят именно тези неща, има защо да е така. Така че да се погрижим за клона, започвайки от себе си, разширявайки към семейството си. Защото, знаете ли, когато кармата е пречистена, когато човек е минал през опрощението, той вече има положителни връзки с хората около него. Какво значи това? Че от него излиза само доброжелателство. И дори другия човек да отвърне недоброжелателно, понеже ние нямаме отрицателна връзка с този човек, няма как към нас да дойде този негатив. И това е най-голямата защита. Когато имаме изградени тези положителни връзки, започва да расте звездната прогресия на промяната, както и Георги е наричал. Значи аз и моите близки от моето семейство. Аз им излъчвам любов, аз съм положителния пример. От мен има само положително нещо, което излиза рано или късно и те се променят. Когато няма карма, когато ние се превърнем само единствено в един излъчвател. И това е нещо, което вече е факт. Залогът е голям, отговорността е наша. Залогът е голям наистина, защото когато ти е дадено всичко това, когато си минал през опрощение, че и през спасение, ще говоря след малко за разликите, как да кажа, за най-малкото вече получаваш ответна реакция. Да кажем, ще дам пример. При мене само си помислям нещо, научих се да си контролирам и мислите, само обаче си помислям, тръгва някаква мисъл, моментално се появява една оса или нещо, което нали, така доста активно ме предупреждава да внимавам. Да не си мисля такива неща, пък ама ли да ги правя, нали? Така че наблюдавайте си мислите, думите, изключително много думите и делата и така. Отговорността е наша за клона, на който седим. Дали ще живеем в едни хармонични, приятни семейства, в една среда, която все повече се променя, защото тази звездна прогресия, тя работи. Аз излъчвам към моите най-близки, с които имам изградени положителни връзки. Може да не са само семейството. Един аватар има с много хора изградени положителни връзки. Съответно, тези хора също започват, те също имат положителни връзки. Всичко това расте и променя. То променя. И заради това нещата около нас се променят толкова видимо, нали, с хората около нас. В положителна посока, разбира се и в отрицателна, защото има много причини. Затова не искам да говоря сега за това. Сега, учителя. Думата спасение има много значения. Паднал някой във вода, като се давил, някой го извадил навън. Всички се радват и казват, спасен е този човек. Някой боледувал от тежка болест и оздравял, казват, спасен е. Някой се отклонил от правия път, но след време изправил живота си и заживял добре. И за него казват, спасен е. В обикновен смисъл, думата спасение подразбира връщане на човека от лошия в добрия живот или излизане от мъките и незгодите на живота и влизане в по-добри условия на живота.
Всеки търси условията на вечния живот. Много естествено. Не е достатъчно за човека да бъде спасен от удаване, а след време да умре от глад. Не е достатъчно да се освободи от една тежка болест, а след време да заболее от друга. Това значи да се спаси от едно зло и да налети на друго. Човек се нуждае от истинско спасение, да възстанови връзката си с първата причина на нещата. Докато не възстанови тази връзка, той не може да бъде спасен. Тази връзка се възстановява само чрез добродетелите. Няма друг път. Просто няма друг път. И то не е еднократно да направиш нещо добро някъде. Това са години вървиш по този път, докато накрая получаваш и тази, може би най-висша награда, светлата сила, директна връзка, да ти помага, да те води, да те направлява, да те спасява, да те повдига на крилета си, да изпраща ангелите навсякъде, където е нужно да ти помагат, във всяко едно отношение, да нарежда живота ти най-съвършено, така че където и да отидеш, каквото и да правиш, всичко да бъде абсолютно съвършено, божествено наредено. Сега, учителя казва, има покаяние, прощение, спасение, възраждане и ново раждане. Покаяние и прощение ги минахме. Сега сме в процесите на спасение и за тях ще говоря, ще ги тълкувам какво точно всъщност, какви са точно тези процеси. Но прощение на греховете е нещо много важно, най-важното. Само след това може да се говори вече за спасение. Няма как човек с грехове да бъде спасен. Значи, той е в кармичните процеси, съвсем други иерархии работят с него, които го учат по един доброзорен начин на най-различни уроци, които сме ги минали, между другото, смея да твърдя всичките. И чак когато получил прощение, а това опрощение се дава лично от Господ, Бог, Исус Христос, Съдържителя, на времето са му казали, кой си ти, че ще опрощаваш греховете? Наистина, това е духът, който дава пълното опрощение. И следва спасение. Какво е божественото спасение? Сега, след това казва, има възраждане и новораждане. За това ще си говорим по-натам. Но възраждане е наистина, може би да цитирам учителя, новораждане казва, значи най-висшето е, когато изцяло те ръководи само светлината. Нямаш абсолютно никаква връзка с никакви такива тъмни сили, които да те изпитват, да те въвеждат в изкушения и така нататък. Новораждане, той така го тълкува, но това са теми, които ще си говорим най-вероятно на следващите беседи. Божественото възраждане, божественото новораждане. Сега сме на спасението. Божественото спасение е пътна карта за спасение на душите. Коя душа можем да наречем спасена, което е излезла от пороците и е стъпила уверено на пътя на добродетелността. Спасението на душите е великият път на еволюцията и съзнателността. От най-висока гледна точка, най-важното е еволюцията на съзнанието. Сега, това последното ще го тълкувам, защото е наистина много важно. Аз съм се питала много пъти, когато сме в различно страдание и изпитание, нали, Бог е любов, Бог е всемилостив. Защо оставя нещата така да се случват? Нали, за пореден път да си в някакви неволи и неща. Което най-вероятно е някакъв изпит бил за мен и за вярата. Нали? Когато човек има абсолютната вяра, каквото и да му се случи, той не я губи тая вяра. Той знае, че Бог е направил това наистина за негово добро, че трябва търпеливо и спокойно да си го премине, както съм наблюдавала и у себе си, и у Георги, може би и други хора. Спокойно, търпеливо да си изчакаш да мине нещото. Но аз, нали, съм душа, която винаги търси промяната, търси решението. За мен не е достатъчно само това търпение, нали, и приемане, което е наистина, да, една от много висшите добродетелности, но
Но в крайна сметка обновлението работи именно за това, да намери начин да излезнеш от целия този път по най-лекия възможен начин, така че да влезнеш в процесите на обновление, добрите процеси и съзидателните процеси. От гледна точка на ангелите горе, пак го повтарям, най-важна е еволюцията на съзнанието. И ще ви разкажа за един човек, който на времето ми казваха името му, както сега си се казва, и ми казваха еди кой си, войникът еди кой си. Негова близка се свърза с мен, за да му помагам и през всичките тези години аз казвам, не мога да помогна на този човек, но тя упорито си ми пише всеки ден, почти понякога, за да му помогна. И ми казват, значи войникът еди кой си, ми го показват на разпятието, как участва нещо там. Бил е от войниците, които са подготвили разпятието на Господ Бог Исус Христос. Това е едно от абсолютно непростимите неща. Аз затова и казах, че не мога да помогна. Просто няма как да се помогне на такъв човек. Но какво се случи? Неговата жена беше жена с невероятна вяра и въпреки всяко следващо страдание, което му се даваше, тя не спираше да вярва. И да ми пише, и да ми пише, и да ми пише. И аз въпреки всичко да се моля за този човек, ако може по-леко да мине, ако може да му се прости все пак. Господ да изяви милостта си. Минаха години, той вече влезна наистина в кармата към Исус Христос, което е най-тежката, и започнаха наистина сериозните страдания. Виждах вече смъртта, че е около него и че просто няма какво да се направи. И това, което можех да направя, е да се помоля да намалят болките му, да няма болки. Какво се случи? Този човек почина наскоро, наистина просто нямаше просто друг вариант. Но този човек от втора раса, която е бил, си отиде като пета раса, пробудена душа, с пречистена карма. Благодарение на молитвата, аз дълго време всъщност си ги прехвърлях неговите грехове, но това е било част от пътя ми, нали, да се свържа с подобни хора, за да преживея и тези неща. И в крайна сметка, от висока божествена гледна точка, всички тези страдания, през които този човек мина, бяха за да си плати кармата и за да израсне. И той направи 3 степени да духовно израстване, значи от втора, пета раса. И си отива с пречистена карма. Даже наскоро беше при мен и каза, че той е една спасена душа и ми благодари. И така. Така че с този пример само искам да ви покажа, че горе не, че не са милостиви, не, че нямат любов към човешките същества, но просто горе гледат съзнанието. Израства ли ти съзнанието? Ако израства, нещата се смекчават в пътя ти. Може да не се смекчат. Ето както при този човек. Той просто беше в непростим грях, наистина. Но в крайна сметка той израсна. Той си отиде чист. А горе да си отидеш чист без карма е, може би, най-голямото добро, което може да се направи на една душа. Същия пример имахме на времето с Георги преди доста години с един човек, който лежеше тежко болен от мускулна атрофия. Като проверих, се оказа, че това е преродения Наполеон, който преди това е бил войникът, който пробожда Скопие Исус Христос. Абсолютно непростима карма, но ние ходехме там и се моляхме за него. И този човек по същия начин направи няколко степени на израстване и си отиде праведен. Израстване на съзнанието. Има и обратния път. Нали? Едното е еволюция на съзнанието и това е голямото, това е божественото спасение. Да си в еволюционния път. Другото е инволюцията. И тук ще ви разкажа за едно от нашите котета. Май не съм го разказала това. Нашата котка Белинда имаше няколко котила и едно от тях се родиха едни много особени котета.
Едно от тях беше едно такова рижо и тук имаше едни като мустачки. Като проверих кой се оказа, че това е прероденият Хитлер. И така си го и кръстихме. Котаракът Хитлер, който, значи, за такива грехове, това е инволюцията. Просто ви го казвам, за да го запомните. Какво е инволюция? Връщате в ниша форма. Колкото по-тежки са греховете, в толкова по-ниша форма назад те връщат. Да не говорим, че при самоубийци пък даже и не ти дават да се вселиш в тяло. Много дълго време, дори в тяло на животно не те пускат. Това е много тежък грях, самоубийството. Защото ти отнемаш нещо, което сам Творецът ти е дал. Може би наистина най-висше нещо, което той ти е дал. И значи в един момент обаче ти позволява да се появиш в форма и това много често е животно. И така този нашия котарак, гледахме го до 3 месеца някъде, след това го дадохме на една жена, която се опитваше да го гледа, но тя не беше точно любител на котки. Не знам как попадна той при нея. В крайна сметка той изчезна на някъде и това беше съдбата на това същество, до която аз знам. Така че това е инволюционния път, което Георги го нарича претопяване. В Библията така е описано. Преминаването през генната всъщност това е инволюцията. Инволюцията е когато ти прекъснат връзките с същества. С колкото повече същества имаш връзки, толкова по-висша душа си. С колкото по-малко и положителни говоря, едно чехълче, примерно една меба, какви връзки има? Няма. Люлее се там във водата. Връзки, кой знае какви няма. Защото за да имаш изградена връзка еволюционно, значи ти си минал през взаимоотношения с някакви същества, с някакви души, научил си някакви уроци с тях и вече имате изградена. И когато тя стане положителна, когато вече няма карма, тя стане положителна, това вече е друг въпрос. Божественото спасение е протегнатата ръка на Бога. Бог люби всички, но истински помага само на тези, които го любят. Какво значи да любиш Бога? Значи да любиш възвишеното, божественото, скритото във всяка душа и в цялото творение, да го търсиш и намираш, да го уважаваш и цениш, да го прилагаш винаги и навсякъде. Протегнатата ръка след време ще се превърне в любящата прегръдка на Бога. Значи това вече при следващите фази. Възраждане, новораждане, за сега е протегнатата ръка на Бога при спасението. Протегнатата ръка след време ще се превърне в любяща прегръдка на Бога, която носи блаженство и щастие. Ако човек продължава да прилага любовта и добродетелите, пътят наистина е безкрайен. Да, греховете се прощават, да, дава ти се спасението. Но това не значи, че животът ти приключва на Земята. Значи, докато сме на Земята, сме в път еволюция и израстване. И това значи наистина прилагане на любовта и добродетелите. Божественото спасение е визия за праведен и чист живот. Животът на праведните е преди всичко спазване на божествените принципи и закони. Това дава чистотата на праведните, която обаче трябва да се поддържа с нови и добри дела. Добрите дела на праведните трасират пътя на новата земя, която ще се населява само от добродетелни човеци. Нови и добри дела. Какво значи това? Светлата сила дава зелена светлина за ред неща, които до този момент, поради кармичните ограничения, са били ограничени за нас. И не сме могли да ги правим, да кажем. Дава зелена светлина за задачите на бъдещето, за групите, екипите и колективите на светлината. Георги е говорил за 3 основни магистрали. Аз добавям още една, която е божественото лечение. Така че основната от тези нови и добри дела е Словото. Абсолютен приоритет е Божественото Слово. Не знам това доколко ще ви е интересно, но може би за някой от вас да е интересно, не знам, така че да получим подкрепа в тая посока от някой от вас.
Какво предстои за Словото? Разпространение, превод на руски, работа с медиите. До този момент с медиите ни беше почти забранено да работим. Единствено през Фейсбук реклами и никъде другаде. Което значи едно разширение. Просто Словото ще започне да достига наистина до много, много повече хора. Издаване на нови книги предстои, музициране на стихове и молитви. Знаете ли, имам прераждане като Хилдегард. И когато това го научих, бях безкрайно удивена, защото тя се води най-продуктивният средновековен композитор. Преди време бяхме помолили един човек от Варна да направи музика по едно от стиховете на Георги. Обаче нещо ми казваше, че в крайна сметка ще бъда човека, който ще напише тази музика. И заради това тази информация за Хилдегард ми беше много вдъхновяваща и просто, може и да не е така, може в крайна сметка и други хора да напишат тази музика, но си пожелавам на следващата ми среща да изпълнявам в музика молитва или стих на Георги Изворски. Другото е работа по идеите в Словото. Материализирано Слово, това вече започна. Това са вълшебните пръчици, които се появиха след обучението Божествено лечение. Се появиха там за първи път. Сега отново са тук и ще дам думата след малко на нашите приятелки, които са ги сътворили. Това са пентаграмите, това са виделейките и много други неща, по които хората ще получават вдъхновение от Словото да работят. Знайно или незнайно? Знайно или незнайно? Защото Словото не е задължително нещо, което си отишъл на една лекция и си чул нещо. Не. Това са вълнички от информация, най-общо казано, които са обхванали цялата планета. Всички съзнания. И всяко готово съзнание, което е готово да приеме тези нови идеи, то ще ги приеме. Ще започне да работи по тях. Така че материализиране на Словото. Проекти в нови сфери. Една от тях, може би от първите и най-важни, е сферата на образованието и работа с деца. Просто това са нови задачи, за които ни развързват ръцете, най-общо казано, за които ни се дават добри условия. Това са един от елементите на божественото спасение. Защото, честно да ви кажа, аз съм изключително активен и ден човек, винаги съм била такава. Като баба ми, тя не можеше да стои милата, седнала. Постоянно нещо трябваше да прави. А сега, в течение на години, аз почти не правя нищо, само се моля. И това да може да се работи е нещо наистина прекрасно. Наистина, не че молитвата не е работа, но работа с хората, сред хората е нещо много хубаво. И нещо, което, не знам, едно вдъхновение просто. Божествено лечение е следващата магистрала. Утвърждаване на това, то не е метод, това е една всеобхватна работа на светлата сила на Земята, която изцелява милиарди същества чрез нашите молитви. Милиарди. До тук са 3 милиарда. Само в човешки тела. Отделно животни, всички природни царства. И така, медицина на бъдещето, чрез слово, чудеса, визии, знамения да заеме своето достойно място. Тук ще отворя една скоба, че следващото ни събитие на 7 декември ще бъде в София и то ще се казва Божествено лечение с Силвина, Бел и Лали. Да, за което много се радвам. Надявам се до тогава да ми дадат наистина кадуцея в пълната му сила, силата на изцелението, вече да работи на абсолютна максимална степен, така че да се видят тия чудеса, знамения, визии. Просто хората го виждат, нали? Но да вземе своето достойно място. Не да казват, какви са тия глупости, молят се нещо там, какво правят, какви са тия неща, достойно място. Колкото повече хора повярват в това, убедят се в силата на молитвата, в силата на Словото, как една казана дума
Да кажем, ето Георги разказваше сега за един художник от Стара Загора, който аз до сега не бях проверила да видя кой е той всъщност. И кого виждам? Лодкарят от подземното царство, който ни извежда. Знаете, има в 7-мо измерение, има една река и там има един лодкар, който вкарва душите навътре в тези ниски измерения, които са измеренията на кармата и съответно при изключителни условия душа е възможно да излезне оттам. И какво виждам? Как излизаме оттам, докато Георги разказва за художник. Просто словото задвижва невероятни процеси. Другото, третата важна, новите и добри дела, като говорим за тях, третата важна магистрала, храните на бъдещето. Защо точно храните? Съм се питала и преди. Георги толкова акцентира на храните, защото в храните има най-много слово, може би съм си мислила. Защото ето и в Господнята молитва се казва: хлябът наш насъщни даш нам днес. Наистина хлябът, най-силно слово има в хлябът. Аз съм го казвала в плодовете, хлябът, млякото. Ядково, кисело, прясно, но в млякото има много. Айрянчета работи, като пием, в тях има най-много слово. Сега, за храните на бъдещето, тепърва това са дейности, по които различни екипи ще започнат да работят. Но от светли хора, защото трябва да ви кажа, че до този момент много от идеите, които ето Георги преди 12 години на един много широк форум в София, който бяхме организирали, група приятели, говори за дом за живеене, говори за виделейките. Оттам тази идея получи едно разширение, започнаха много хора да строят куполи. Обаче, даже при нас идваха ни хора, които, нали, с идеята те да ни построят, да ни ремонтират един купол. Но какво установих? Че всъщност тази идея се е прегърнали хора, които не са светли хора. Докато ето идва времето, наистина светли хора да прегърнат тези идеи, да започнат да работят в екипи по тях. И един от тях е храната, значи да се отглежда от светли хора храната нали, по някакъв начин да имаме и достъп до нея, което, честно казвам, на мен много ми липсва. По някакъв начин това трябва да се организира така, че да не е единствения източник на храна супермаркета. Нали? Или ако отидеш на пазара и откриеш истински домати, това вече е щастие. Преди имаше на всички сергийки, сега една, ако има, е щастие просто. Така че това направление ще се развива. Тук един от важните елементи е плодородието. И предишната лекция мисля, че говорих, че Земята ще ражда преизобилно блага за светлите хора. Докато в цели континенти на Земята ще й бъде забранено да ражда. И оттам всъщност ще дойде суровинна криза, ще дойде глад. Затова храните на бъдещето са толкова важни, защото се задава нещо, което, как да кажа, ще бъде важно да го има. Ще бъде важно да го има. И не просто да го има, то да бъде наистина отгледано от светли, добри хора. За плодородието, аз не знам дали го разказвах миналия път за този домат от един наш приятел, май го разказвах тук във Варна. Отиваме 10 човека и ни гощават различни неща. Има и салата, такава голяма купа за всички нас, направена. Викам, откъде са доматите? Вика, от нашия домат. Гледам един гигант. Нали? Един гигант, който като дърво буквално, даже не беше в земята ми в една теникия или нещо подобно по-голямо. Чак до тавана стигнал, доматчета, отрупан и аз това съм си го пожелала. Нали? 2 домата да имам в градината, но да са такива. И съм убедена, че плодородието ще ни дава това нещо. Божественото спасение е път за праведните, които да се научат да живеят напълно съзнателно и отговорно. Това съм го подчертала, напълно съзнателно и отговорно.
за издигане на цялото човечество и планетата. Не мога да не спомена месоядството, сигурно вече ви досаждаме с това, но пък може на някой да му е полезно. Напълно съзнателно и отговорно, абсолютно изключвам месоядството. Ще говоря след малко по-подробно за това какво е безсмъртието и пак ще се спра на тая тема. Но месоядството е инволюция, нещо, което те вкарва надолу, вкарвате в царството на смъртта, вкарва смъртта в теб и след това оттам наистина се излиза много трудно. Остави, че се излиза много трудно, но това е просто началото на тая лавина от пороци, които един след друг се присламчват към теб и ти си вече в по спиралата надолу. И затова така казва учителя, че грехопадението е започнало с месоядството. Т.е. с съучастие в убийство на нечие същество. Напълно съзнателно отговорно, това е наистина съзнателна работа с думите и словото, също много важно. Между другото, много ми хареса Георги с притчата, която разказа, за това как мечът на бог Марс, най-воинственият от боговете, се превърнал в плуг, така че да се орее земята с него. Какво е мечът? Мечът е словото. Значи, какво трябва да направим ние? Вместо да използваме мечът на словото, за да нараняваме другите, да го използваме за нещо съзидателно, нещо, което носи блага, нещо, което носи плодородие. Но и още едно важно нещо има, Георги не случайно го разказа, защото аз всеки ден следя новините за Русия и се надявам това, което той да разказа, да е едно от нещата, които ще помогнат да се обърне там процеса. Божественото спасение е велика врата на безсмъртието, която се отваря и затваря веднъж на 2000 години. Какво е безсмъртието? В митологиите разказват, че боговете, най-ценният дар, който те дават на хората, е именно да дадат на някого безсмъртието. Но не се обяснява никъде какво всъщност значи това. Да си безсмъртен. Какво значи това да си безсмъртен? Да живееш 1000 години. Да, да живееш 1000 години. Окей. Сега, на мен са ми го обяснили, освен този дълъг живот, защото просто смъртта, ти не си подвластен на нея. Когато човек е в безсмъртието, идва и го прибира висш светъл дух, не идва да го вземе смъртта. Съответно, той след смъртта си не отива в различните му измерения, а се завръща от дома. Защото имаш ли безсмъртие, ти си безгрешен човек. Другото, което е интересно е за безсмъртието, че той на нива, значи на някои хора се дава на квантово ниво. На квантово ниво квантите в организма са получили светлина, получили са виделина, получили са живот, духът на живота е внесъл живот там и там има една особена светлина. Но човекът има 13 нива на проявление. В обучението говоря за тях. От квантово, през клетки, тъкани, органи, системи, до организъм. 13 нива. На светците, които някои от тях са описани как той си отива, но мощите му остават. Или дори има запазени, тялото запазено. Или някаква част от него. Това са хора, на които е дадено безсмъртието на ниво, да кажем, тъкани или на ниво органи максимум. Значи на един човек горе-долу до там се дава. Вече на най-висшите духове, Христовите духове се дава до ниво организъм, но това трябва да ви кажа, че е много, много изключителни изпитания. Ще ви разкажа за част от тях какво всъщност значи. И значи на тях се дава безсмъртие, т.е. става нетленно. Този орган става нетленен. Т.е. там смъртта няма владение. Тя е изнесена, извадена е, защото това са духове, това са енергии, които когато са в тялото ти, тогава има и тумори, има и болести и ред неща. Нали? Това присъствие и тази енергия носи, освен всичко друго, нали? Което всъщност нас най-много ни касае. Нали? Така. Примерно в тумор задължително има
нали, енергията на смъртта е там. И до 13-то ниво, когато на ниво организъм ти се дава безсмъртието. Какво означава това? Че когато дойде време, ти с цялото си тяло, с всичките клетки, които всички вече са безсмъртни, всичките ти тъкани са безсмъртни, всичките ти органи, системи, група от органи и системи и целият организъм е получил тази веделина, тази енергия на живота, което го прави безсмъртен. И тогава такъв човек си отива с тялото. Сега, питали се ме, къде отива с това тяло, за какво му е? Да кажем, Господ Исус Христос, това тяло за какво му е било? Да ходи в Божествен свят с тялото си ли? Не, това не е така. На централното слънце или на други звезди са така наречените депа на живота. И когато идва един такъв дух, да кажем, както Христос е дошъл, или Христов дух, когато идва, от Божествената вселена, през ангелската вселена, до материалната вселена, стига до централното слънце, като дух. И там го очакват тези клетки, тези малки съзнания, които са там, за да може той да получи тяло, но божествено тяло. И целият този колектив, значи централното съзнание, което е дошло от ангелския, от божествения свят, и всички тези малки съзнаница в момент на зачатие влизат в клетката, която там се опложда и така нататък, и започва да се формира новия божествен организъм. Когато той си отива, всички те обратно отиват на централното слънце, на материалната вселена. По-нататък те не могат да преминат. Нямат виза, нямат достъп. Все пак това е материя, нали? Стига до там, в очакване след 2000 години да дойде следващия Месия, стават част от него. Приобщават се към това ново съзнание, което слиза от Божествения свят и отново на земята. Това е една от причините, между другото, много да си приличат. Просто, да кажем, елохимите или хора, които са преминали през това. Защото реално всеки един аватар е минал през нещо подобно. Само че не е на централното слънце, може да е на нашето слънце. Там идва това съзнание, там са една плеяда от малки съзнаница, клетки, които го чакат. Нали, заедно с тях се въплъщава или вселява. Когато дойде време, напуска, те също напускат, а може да не напуснат, може да останат на земята, вече зависи. Има различни варианти, но ако му се даде да напуснат, те се връщат обратно там. Той се завръща към Бога, т.е. към духа, от който той е част, откъдето е излъчен като дух, душа и съзнание. Завръща се при този дух. И когато дойде време, пак една частица от духа, душата и съзнанието на този дух да дойдат на земята, пак минава през това слънце, приема тези клетки и затова просто, да кажем, богинята на любовта, която е сега част от този дух, който е на любовта, и богинята, която е била преди 5000 години или 10 000 години, една частичка от този дух, те си приличат и като визия. Просто защото те използват един и същи строителен материал за телата си. Използват, разбира се, една и съща частичка от духа, от който те са част. Затова в митологиите толкова много се повтарят неща. Защо във всички митологии има почти едни и същи митове и легенди? Това са реални неща. Това са реални същества, аватари, които са били, работили са точно по определен начин. След време може да е същия дух, но може да е друг, пак излъчен от тази монада, нали, който работи за същото нещо обаче. Да дойде и отново нещата се повтарят. И разбира се, има и кражби. Това е друга тема, да кажем. Гърците тотално открадват всичко от траките. Нали, и не само от траките, и от други, и си присвояват и така нататък, но си има и това, за което говоря. Но тук не знам защо така се отклоних и тръгнах от безсмъртието, но това е нещо, което е много интересно и така, приемете го както искате.
Но това е за еволюцията на съзнанията и нещата. Сега, кога човек или кога един аватар става смъртен? И въобще едно същество. Когато наруши принципа на мъдростта, който гласи да уважаваме и пазим живота. Основното нещо на мъдростта. Да пазим, да уважаваме живота. Тоест, когато ние нарушим по някакъв начин това, чрез убийство, самоубийство, аборти, всякакви подобни неща, свързани с генно инженерство, това са все нарушения, свързани с живота и с жизнените кодове, които са в телата. Значи, когато там има нарушение, човек се свързва с йерархиите на мъдростта и по-точно на смъртта. Те започват да работят с него. Той влиза, някакви частици от него вече пропадат в ниските измерения, които в митологията описват като царството на Thanatos, на бога на смъртта. Това, между другото, е нещо абсолютно реално. Аз съм го преживяла и съм го видяла, нали, точно какво значи. И той става смъртен. То си е в думата. Смъртен. Значи безсмъртен и смъртен. Губи си безсмъртието, което е наистина най-ценният дар на боговете. Още веднъж го повтарям. Безсмъртието е навлизането на виделината в човека, която го просветлява и свързва с живота и съзиданието. И значи, след като мина опрощението, влезнахме в процесите на безсмъртието. И това са доста време, това нещо вече. Просто всичките ни пътувания с Георги, все са някакви пътувания през някакви пространства, някакви неща. Нали, виждам хората, които са за нас, душите, всичко. Връзките с това, което... Аз го казвам с една дума. Правиш връзка с тъмни духове на смъртта. Ма вие знаете ли за какво? Аз ги виждам, нали, освен всичко друго, и ги преживявам, и ги виждам. Нали, как те нападат, примерно, искат и търсят смъртта ти. Значи, с формули неща ти трябва да се спасиш, трябва да избягаш. Въобще да ти се даде безсмъртието е нещо доста сложно. Доста. И заради това пазете го. Пазете живота в себе си. Пазете живота на всичко около вас. Това е безценният дар на Твореца към всички нас. Месото, ако все още някой от вас, нали, това е един от абсолютните начини, които ни свързват с смъртта. Спрете го това месо, хора. Това е най-лошото, което може да си причинявате. Ден след ден, ден след ден. И така. Но това за безсмъртието и вечния живот, всъщност не, още малко от учителя има. На въпроса на младия човек какво да прави, за да наследи вечния живот или да му дадат безсмъртието, с други думи казано, Христос казва: не убивай. Това е от учителя цитат. Не убивай, това значи, освен, нали, наистина физически да участваш по някакъв начин в отнемане на живот или да нарушаваш тази заповед към живота, това значи, казва учителя, не разрушавай нито една добра мисъл, нито едно добро желание, което Бог е вложил в тебе и в твоя ближен. Вместо да руши и да обезмисля живота си, човек трябва да гради. Смисълът на човешкия живот се заключава в отстраняване на лошите качества в себе си, в култивиране на добрите, които го повдигат и му създават условия за спасение и единение с Бога. Което какво означава, че чрез една дума, аз затова толкова пъти и на всички лекции говоря за словото, че там трябва много да внимаваме. Знаете ли, че една обида към някого може да нанесе толкова тежки поражения, особено ако имаш силно слово, което вече ни се дава силното слово. И ако ние го използваме не както Бог Марс, нали, дал плуга там, меча дал, за да се превърне в плука, а отново го извадим и го размахаме този меч, вече като отрицателно слово, като война към някой човек, като негатив към някой човек,
Ако нашето слово е силно, ние можем дори да причиним смъртта на този човек. Не на целия човек, разбира се, но нещо в душата му да засегнем и там да влезне смъртта. Особено ако ние му говорим за теми, свързани с вярата. Да кажем нещо свещено, нещо, в което той вярва. И ние му казвам, какви са тия глупости? Какъв Бог, какви свети, какви ангели, какви вълшебни пръчици, какви неща. Няма такова нещо. Избий си го от главата. Значи това, което казва един такъв човек, може да каже на някой, е наистина убийство. На нещо най-съкровенно. Вярата обитава в най-съкровенната част на човека. Тази най-тайна стаичка, където е духът, душата и съзнанието са направили едно свещено пространство. И ако ние накърним това свещено пространство чрез някакви такива думи, това горе го имат за убийство. И те подлагат на всички процедури, които те подлагат, да кажем, ако си убил една муха или си убил нещо друго. Не дай си Боже човек. Не дай си Боже. Там наистина трудно се прощава. Макар че да, Георги говори за това, че и те са хора убийците, да, и те имат добри. Във всеки човек има. Ето, аз дори ви казах за човека, който е участвал в разпятието, се молех да му бъде простено. Нали, да му бъде простено. Естествено. Това е великото. Същото и към себе си. Да не се укоряваме за неща. Понякога човек толкова силно може да се нарани, че дори до смърт да се нарани. Нали? Особено ако започне да отрича божественото присъствие. Нали? Има ли го, няма ли го? Като малка съм го правила и понеже съм го преживял, всичко, за което говоря, е преживяно. Някоя информация дадена от съществата, отгоре, но на 99% са неща преживяни. И съм го преживяла точно това. На времето в часовете по философия ни караха да пишем есета, такива богословски. Има ли Бог, няма ли Бог? Ако има, какви са доказателствата, ако няма, какви са и така нататък. И реално аз това съм го правила. И сега ми държаха сметка за това нещо. Не вярваш, успорваш и така нататък. Успорваш Божието присъствие. Просто с тези неща наистина много трябва да се внимава. Така че да не нито една добра мисъл, нито едно добро желание, което Бог е вложил в теб или в твоя ближен, казва учителя. Божественото спасение е цялостно опрощение на греховете и виза за нов и чист живот. Божественото спасение е великата победа на тегото и материалното съзнание. Победата на материалното съзнание е едно от нещата, които носи блага. Но както за всичко е добре човек да няма кой знае какви очаквания и ламтежи. Наистина в момента, в който не мислиш на тая тема, успокои се на тая тема, нямаш очаквания. Ето, примерно има хора, искат да имат половинка, ама той трябва да е задължително да е богат или да еди какъв си. Не, остави Бог да ти даде това, което наистина най-доброто за тебе ще бъде. Защото тези очаквания малко или много, може би дори затрудняват нещата. И същото е с материята. Колкото по-малко очаквания имаш и по-малко го мислиш, да кажем, аз в последствие научих, че в различни курсове за богати хора, такива, които се правят, това ги обучават точно на това, но на парите съм гледала винаги като средство за това да придобивам ценни неща, различни ценни неща и нищо повече. И да се харчат. Разбира се, разумно. За всичко трябва разумно. Неразхитително. Нали, на кого да се дава, на кого да не се дава. Всичко това са много неща. Но, когато се преодолее материалното съзнание, вече започва да се дават и материалните блага. Тоест, Бог отпуска кранчето отгоре и така. Защото, да ви кажа, примерно за тия проекти, за които си говорим, ето сега аз казах, че в София ще има божествено лечение, което с ход свободен, както и тук. Но да ви кажа, примерно, миналата година в София не правихме никакво събитие, просто защото там залите започват от 6
10 и нагоре хиляди, нали, за една зала от 5-600 човека, каквато нормално на нас ни трябва. Така че миналата година пропуснахме събитие в София точно поради тая причина. Тази година съм решила да приканя приятелите, вече имам разрешение за това, да помогнат. Така че ви приканвам и вас, има кутии за дарение, който има желание може да остави, за да можем да материализираме, да случим това, мисля, доста важно събитие през декември. И да, материалните блага са нужни, за да се случват светлите дела на Бога на земята. Божественото спасение и сила е сила и отговорност. Аз за това говорих, че силата е потенциал, а всъщност Словото я насочва като лазер. Божественото спасение е път, който води страни и народи в бъдещето. Около Русия гравитират тия народи, ще продължат да гравитират, да стават все повече и това ще бъде ядрото на спасените народи, които и сега, между другото, имат една огромна част от суровините на земята, ги държат именно те. Това е нещо, което абсолютно не трябва да се подценява, защото без суровини, нали, само с пари, които печаташ там някъде, няма как да станат нещата. Като това, което наистина, за което ще работим през следващите 5 години е за мир и разбирателство на народите и затова все повече народи да се приобщават към това съзнание за свързаност, за сътрудничество, за подкрепа, за добросъседство и така нататък. И това ще се вижда, но от първото, което се надявам да се види възможно най-скоро е войната в Русия да бъде приключена. Сега, за мирът и войната, кое е важно да се знае и защо всъщност има войни? Войни има, защото има войни в хората, в самите хора. Мирът идва отвътре, казва учителя. Значи, ако в мен има мир, ние затова имаме и 2 молитви в книгата Озарения по пътя за молитви, имаме 2 молитви за мир. Едната е за вътрешен мир, нали, на самия човек, другата е за вече мир между народите. Защото всъщност едното отразява другото. През геометричната прогресия, която в началото се опитах да обясня, чрез всички връзки с същества, с които всеки един от нас има връзка. Ако в нас има мир, това се предава и на другите, това се предава и на нациите. В един момент управляващите стига до събужда се изведнъж, казва, стига вече с тая война, хайде, нали? Ще предприемем преговори, така да намерим някакъв компромис, разрешение и така нататък. Това е просто защото една голяма маса хора са променили себе си, в тях вече има истински мир и това нещо се проектира и на едно вече по-голямо глобално ниво. Това е тайната. Това е абсолютната тайна. Какво предстои? Това е като една програма за бъдещето, светла, положителна. Намиране на нови решения за живот, които не нарушават природните закони. Доста ключово, доста ключово. Сега до божествените закони и принципи не знам колко хора ще стигнат един ден, но поне за природните хората ще им се наложи да ги научат. Просто природата вече виждате как реагира. Какви неща се случват всеки ден. Аз съм в една група, дето ги виждам, клиповете и снимките от различни краища на света, все по-големи и все по-сериозни. Просто всичко това се случва, за да накара хората да намерят заедно всички тия държави, страни, народи, които се обединяват и имат все пак една градивност в тях. И така, един по-различен подход, положителен, да намерят решение за живот, който не нарушава природните закони. Какво? Три точки, които са ги дали по години, които ще се случат в тази посока. Едното, масово внедряване на нов водороден двигател 2026 година. Тази суровинна криза, която и в арабския свят, нали, се вижда и къде ли не, и тази експлоатация на земни блага по абсолютно неправилен начин. Георги казва, че петролът всъщност е кръвта на планетата Земя. И значи колко още ще източват тая кръв? Просто отгоре ще дадат решение. И ще дадат не само решение, то решение отдавна е дадено, но ще се даде възможност то да стане по-масово. Да стане по-масово, за да се намери разрешение на този въпрос с петрола, да кажем. Наскоро ми показаха
тази енергия, вселенска енергия, която не е само във водата. Те сега са открили, да кажем, ето водородния двигател, че във водата, ако се отделят водорода и кислорода, се отделя огромно количество енергия, което именно в тия водородни двигатели използват. Но същото го има в 5-те елемента. Нали? Но това вече е тема на бъдещето. Има го и във въздуха, значи ако се разделят молекулите и така нататък, което не знам дали ще бъде дадено скоро на хората, да могат да ползват тези свободни енергии. Така, значи, това е първото, 26-та година. Цялостен и устойчив подход към природните блага. Цялостен и устойчив подход. Пак казвам, 28 година вече ще започне да работи това. Просто на хората ще им се наложи. Като няма блага, какво ще правим? Трябва да намерим решение. Суровинна криза. Значи трябва да направим така, че оптимално да използваме природните ресурси. Не разхитително. И по един нов начин, щадящ планетата. Другото, 29-та. Ориентиране приоритетно към растениевъдството. Как ще стане? Това ще го наблюдаваме. Но едно от нещата, които най-вероятно ще принудят хората е, за съжаление, много смърт при животните. Но, което всъщност е начинът да откажат хората да се хранят с тях. Георги говорил за рибния мор и така нататък. Просто за да се откажат хората да се хранят с животни. Защото това са едни души, едни съзнания, които са тук. Наистина, тяхната основна задача е да помогнат на хората да израсне тяхното съзнание. Дори по този начин, чрез тяхната смърт, всъщност, нали, от по-висша, висока гледна точка се гледа еволюиране на човешкото съзнание. Аз на една разходка, която правихме наскоро, където е имало светилище на Кибела, говорих за това, че в началото, когато хората започват да развиват животновъдство, богинята Кибела, един от висшите аватари, тогава е имал прераждане и ги е учил на това да не убиват животните. И наистина доста години тя е живяла, около 500 години, докато тя е била там. Тези хора не са убивали животни, отглеждали са ги, имали си пенсионерски домове за животни. И ми казват, че всъщност тогава една крава е давала, колко пъти беше, повече, може би 2 или 3 пъти е давала повече, благодарение именно на това хуманно отношение към нейните посестрими, които след като стареят, стопанин не ги убива, а ги отглежда, докато те си отидат от естествена смърт. И това са неща, които са завещани в миналото. Някой ден, може би, не само тук в тази зала, и в други по-големи места ще се говори на световната сцена за тия неща. Така, 29-та година. Значи, 29-та година е последната от 5-те години. 5 години с много силни... На предишната лекция говорих за тях. След което има 3 години вече съзидателни, положителни, просто започват наистина 5 сериозни години. Те се задвижват нещата и се виждат. Божественото спасение, цялостна визия за бъдещето на Земята. Земята се готви за еволюционен скок през 29-та година и цялостно преминаване в 6-то измерение. Земята се готви за излизане от тунела на времепространството, в който се намира сега между 5-то и 6-то измерение. Земята се готви за създаване на условията, за да посрещне новата 6-та раса. Души, които ще се започнат да се раждат от 2030 година натам. 2030 година вече наистина условията на Земята ще бъдат доста по-светли и положителни. Просто започват 5 години катарзисни. И за това с Давидовия псалм и с псалм 91 в сърцата, в душите и най-вече в делата, защото за да те повдигат ангелите да не се препънеш, това са твоите дела, това са твоите слова, значи ти си съзнателна душа и съответно имаш и тази помощ и подкрепа винаги навсякъде. Не е само молитвата, много хора може да го казват, но светлата сила откликва наистина на хора, които реално това нещо го прилагат, нали? А не просто се молят там някъде, ходят на паневритмия или не знам къде ходят в църквата и се молят от време на време, а иначе какво ли не правят вкъщи.
И така. Всъщност това е едно поетапно преминаване в 6-то измерение. Първо преминаха славянските страни, после Латинска Америка страните, после част от азиатските страни. И така постепенно до 29-та година страна по страна всичко ще премине вече в едно по-високо трептене, което е на 6-то измерение. Тук с измеренията е голяма каша. Просто хората, какви ли не измерения, какви ли не работи, като чета и като слушам. Реално Земята до сега беше в 5-то измерение, тук беше 5-та еволюционна раса и се подготвя, за да дойде новата 6-та раса, която ще живее в 6-то измерение. Толкова е кристално, нали? Е ясно. Още две неща. Божественото спасение е единствен път за бъдещето, който сам Бог чертае за човечеството и Земята. По този път Той е повел вече 3 милиарда човеци, много същества от природните царства, цели народи и континенти. Този нов Ноев ковчег е вече изграден и се нарича еволюирало съзнание. Тук ще ви дам един пример за еволюирало съзнание, което за мен е просто изненадващо и е наистина изненадващо. Защото, знаете ли, познавам хора, които са преминали през много страдания и неща, но въпреки това те не се учат. Въпреки това те си остават в същите грешки. И то не само сега. Значи, това са души, които в много животи са страдали, са преживявали какво ли не и въпреки това те отново допускат същите грешки. И ето го и примера. Нашия котарак Белиндо, братят на Белинда, аз често ги споменавам, но това са реално нашите духчета пазители. Те изглеждат като бял лъв и лъвица и наистина ни дават изключителна защита тия същества. И така, Белиндо е имал прераждане по време на Христос и са ми го показали. Седа с една вечер. Аз отдавна го знаех това нещо, го бях видяла пак, но сега малко по-ясно. Седа си една вечер и съзерцавам небето и си мисля колко е неповторимо, колко е красиво, как вятъра точно тези клончета на брезичката размества, как облачетата точно така изглеждат с всички послания и красоти по тях и аромата е точно такъв и колко е неповторим този момент и колко е красив живота на Земята. И си мисля всички тези неща и съзерцавам. И до мен са двамата котараки, нали, винаги излезнали, те са около мене, седнали и такива седат около мен и така. И в един момент се сещам за Белиндо и за неговия грях и казвам, Господи, може ли да видя по-ясно Белиндо какво същество е бил тогава? Защото аз знаех, че всъщност неговия грях, заради който той сега около нас, е, че е ухапал Исус Христос. Бил му е любимо животно в някакъв период от време и го е ухапал. И го виждам пак като котарак, виждам Господ Бог Исус Христос, как му говори, Белчо, Белчо, Белчо ме ухапа, Белчо ме ухапа и излизам от видението, поглеждам Белиндо и той казва, ама Силвинка, аз без да искам, не исках да го направя. Аз си говоря с животните, наистина, това не е нещо толкова странно. Не исках да го направя. Един вид той ми се изповяда и като го каза при една такава физиономия, точно на човек, който се разкаива и изповядва. Това също е много интересно да се наблюдава и при животните. И всъщност какъв е урокът тук? Този котарак никога не е повторил това. Той подобно нещо е било и при сестра му, и при котката. Сега тя е най-милото същество. Значи как тези животни израснаха и не повториха този грях и на никого не причиниха отново това, нали, толкова тежко нещо, което тогава са направили, заради което те горките ни си напреживяха много неща, а и ние покрай тях. И едни хора, които уж са хора, уж са еволюирали, уж са велики и така, и не могат да си научат уроците. И просто природата ни дава всячески уроци. Наистина стига да имаме очи да видим и уши да чуем. Завършвам.
Има още едно нещо. Значи по повод бъдещето на човечеството, започва ново, последно сито и възможност още души да се осъзнаят и присъединят към този път. Това ще бъдат 1 милиард човешки души от 5-та раса. Значи 3 милиарда, още 1 милиард започват процеси при тях. Божественото спасение е пречистване на земята и възможност да се възстанови нарушения природен баланс. Дали сте от спасените? Следва цитат от учителя. Някои мислят, че човек се спасява само веднъж. Спасен един път, повече не трябва да мисли за спасението. Човек трябва да се спасява всеки момент. Значи спасението е многократен, вечен процес. Ние не вярваме в еднократните процеси. Както яде, пие вода и диша постоянно, така човек трябва постоянно да се спасява. Между човешката душа и Бога съществува постоянна връзка, наречена връзка на спасение. Често хората се запитват, спасен ли съм? Днес може да си спасен, но утре ще те хване някой за врата. Днес може да си сит, но утре ще бъдеш гладен. Днес имаш добра мисъл, но утре ще те нападне някоя лоша мисъл. За да не бъдете днес в едно положение, а утре в друго, пазете връзката с Бога. Тази връзка, пак казвам, се пази, когато човек е в добродетелите. Има ли още нещо, което не ни достига и какво? Пак цитат от учителя. Бъдете верни на своята душа и на своя дух. Бъдете верни на своя учител. Бъдете верни на онзи, който ви е дал всичко. Той ще влезе във вашия храм, ще измие ръцете и краката ви и ще ви донесе подаръци, елей, ливани с мирна и ще каже: дойде часът на вашето спасение, изчистете своя храм, за да приемете Спасителя в него. Благодаря ви от сърце. Сега ще дам думата на Ради и може би ще има време и за въпроси. Не знам, ако има събрани записани въпроси, може би няма да успеем да отговорим на всички тях. Както и този път не е предвидено време за лични срещи, така че всъщност чрез тези записани въпроси, това е един от вариантите, като по възможност все пак да са темата, за която говорихме, по темата въпросите. Може, ако има събрани, да ми ги дадете и се подготвяме за нещата с въпросите. Ради, имаш думата. Звездни приятели, много съм щастлива да ви представя това вълшебно бижу на любовта, а именно вълшебната пръчица на андрогинната любов. Тя наистина е вълшебна, тъй като словото в нея е закодирано и предадено преди доста време в книгата Великия трепет от Георги Изворски. И аз съм много благодарна на Вселюбящия, че и на духа, че ми се спусна именно тази идея да я реализирам, когато Силви предложи да изработя вълшебна пръчица за школа на вълшебници, божествено лечение второ ниво, което се проведе по-рано тази година. Сега ще ви прочета именно какво е казал Георги Изворски в Великия трепет за тази вълшебна пръчица. Ето книгата Великия трепет и сега ще ви прочета, ще цитирам именно какво олицетворява вълшебната пръчица на андрогинната любов и ще разберете именно какво представлява тя. Андрогинната двойка, съвпадащи си сродни души, са мярката за вечността. Любовта между тях е изразена най-добре чрез един хубав космически символ. Пясъчен часовник, направен от две сърца, два кардиоида, скачени в най-тясната си част, един срещу друг.
те имат едно съдържание, което непрекъснато прелива от едното сърце в другото и когато едното е пълно наполовина в долната си част, другото е пълно наполовина в горната си част. Или те винаги са едно пълно, неспокойно и незатихващо сърце, въртящо се на всички посоки и непрекъснато пътуващо навсякъде. Именно това представлява тази вълшебна пръчица, този пясъчен часовник на андрогинната любов. Двете сърца в двете части са направени от глина, която също като хляба съдържа много слово. Това означава, че тя може да приема Божественото Слово и да го излъчва. А това означава, че по този начин ние също го приемаме. Връзката между двете сърца е стъкло. Тоест, стъклото е чиста структура. И тази вълшебна пръчица помага, за да се създадат позитивни връзки между половинките, между мъжкия и женския принцип. Помагат да се излекува връзката, също да се свържем с половинката си. А прашеца, който е вътре, той всъщност е създаден от 3 вида прашец. За мъжкия принцип, за женския принцип и абсолютно чисто бял прашец, който всъщност представлява божественото начало, което е между двата принципа и ги свързва. Както каза преди малко, както обясни Георги преди малко, за 3 колела и това колело, което е по средата, и всъщност това е Бога. Така, за какво помага тази вълшебна пръчица? Тя помага на първо място да се свържем с истинската си любов, с истинската половинка. Може да сме с него, а може и да не сме. Тя наистина помага да се изгради тази връзка. Всъщност, тази стъклена основа и прашеца между тях, това е връзката. И реално тази вълшебна пръчица е материализация на една божествена идея, една божествена програма, която е закодирана преди много време. Другото нещо, за което тя помага, е когато се изгради тази положителна връзка между половинките, всъщност имаме абсолютна подкрепа от другия принцип. Мъжкия принцип получава подкрепа от женския, женския получава подкрепа от мъжкия. И по този начин тази подкрепа, тя им помага, за да вършат добре работата си, всеки един от тях в неговото направление или да гледат заедно в една посока. Следващото нещо, много важно, за което тя помага, е наистина човек да отвори сърцето си за истинската любов. Защото, както Силви преди малко каза, ние имаме един образ на човека, който търсим, да кажем, ако не сме го срещнали. Искаме да е богат, да е красив, да има мускули и така нататък. Но всъщност ние търсим един типаж, един образ. Това дали е истинската любов, наистина. Затова, когато отворим сърцето си и когато допуснем Бог да ни помогне, Той ще ни изпрати най-точният човек за нас. И след това ние всъщност заедно ще спечелим богатство и така нататък. Просто наистина любовта е движещата сила. Друго нещо, за което помага, е да се освободим от илюзията в любовта. Да кажем, влюбени сме в някой, но той не иска да е с нас, но ние така твърдо си го следваме това нещо. И повярвайте ми, наистина тази вълшебна пръчица ги маха тези илюзии, именно защото помага за създаване на тази връзка между половинките. И това е благодарение на Божественото Слово, спуснато и закодирано в нея. Как да я използваме? Значи, използва се, като се постави на сърцето, може да се постави. Тя има 2 страни, нали? Всеки принцип има 2 страни. Избираме си, може, примерно аз тази, която съм взела, има сърце от едната страна, има розичка на мъжкия и на женския принцип и да кажем, имам някакъв въпрос, поставям си я на сърцето,
мога да кажа молитва, мога да кажа формула или просто си задавам въпроса и ще ни се даде отговор. Или дори спокойствие. Защо на сърцето? Защото сърцето е мислещият орган. Сърцето ни показва истината. Там е скрита истината. Значи поставяме я там. И всъщност има всяка една вълшебна пръчица. Аз в момента съм изработила 8 модела и всяка една от тях има 3 формули, които ги активират. Една за вълшебната пръчица специфично, другата, която казахме днес, Сатва, Анило, Ива, Саваот, и третата, която е нова и ще ви кажа сега, тя е формула вълшебната пръчица на андрогинната любов, която е създадена по модел на формулата Божественото обновление, дадена от Силви. Аз я знам наизуст, но за всеки случай. Вълшебната пръчица на любовта докосва свещените извори на любовта в мен. От тях потичат живителните потоци на любовта към сърцето ми и към всяка клетка на моят организъм. Любовта ме изпълва и носи на крилете на възродената ми душа към божествения свят на истинската любов, нежността, споделеността, щастието, хармонията. Господи, Твоята воля да бъде, благодарим Ти от дух и душа, ум и разум, сърце и воля. Слава Тебе! Амин, аум, аумен, амин, аум, аумен, амин, аум, аумен. Харум, харом, харим. И сега искам да ви споделя едно много специално нещо, което ми се случи точно в нощта преди да започна да работя по тях. Получих един много силен импулс в сърцето и ми мина една много силна мисъл и ми се каза всъщност, че това, което е написано в Великия трепет, ще се случи. Ще се случи и то сега, нали, докато сме тук на земята. Защото всъщност това е слово, което е предадено от един велик Христов дух, какъвто е Георги Изворски и каквато е Силвина Бел Илали. И именно думата на такива Христови духове като тях е много силна и всичко, което е написано в техните книги, което се говори на беседите, което го пише в публикациите, всъщност всичкото това, то ще се реализира, докато са тук на земята. И така работи Словото на един Христов дух. Най-вече, когато те са на земята, всичките тези процеси ще се случат. Всяко нещо е поетапно, разбира се. Изглежда, че сега вече е дошъл момента за събиране на андрогинните двойки. И именно за това сме тук, за това си говорим днес, за това във Варна, града портал на андрогинната любов. И тази вълшебна пръчица вече е факт. Благодарим. Благодаря. Благодаря. Аз мога да кажа, че може би аз съм първия получател след тебе на такава пръчица подарък преди някъде месец и след като Радинка ми я подари, усетих подкрепата на Георги. И в духа, и в материята. Което просто е нещо много, много, много важно. Една жена да има подкрепата на мъжа, нали? Дори в домакинството и във всякакви неща, но и в духа, което всъщност е най-важното. И това е, което аз усетих като промяна в нашия живот и ти благодаря. Много се радвам, сърдечно се радвам. Наистина и всички, които ще си вземете вълшебни пръчици, които вече си взехте от тях, просто наистина от сърце ви пожелавам да ви даде най-доброто за вас в любовта, според Божията воля, защото наистина Бог, Георги неведнъж е казал, че Бог събира и Бог разделя. Той е водещата сила и ключа към това как да се срещнем с половинката си, как да я намерим, да следваме Бога, да следваме Духа, да бъдем с добродетелите и както Георги също днес каза преди малко по-рано, наистина ще ни се даде. Просто ще ни се даде. Важното е да имаме търпение и защото наистина
ще ни се даде най-доброто, което заслужаваме. И така, благодаря ви за вниманието. И ние Сърдечно. Не. Сърдечно ви благодаря. Добре, още едно вдъхновение тук, което прелетя чак отвъд океана, за да донесе още едно материализирало се слово. Мими Киремечиева, заповядай с няколко думи за твоето творение. Здравейте, скъпи приятели! Благодаря много на Силвинка и на Георги и за тяхното присъствие и въздействие, вдъхновение, което имат върху мен и цялото ми семейство. Нося едно послание за тези пръчици от моята майка, защото ние двете заедно с нея ги правим. Но то беше вдъхновено покрай Божествено лечение за вълшебници. Това е една от пръчиците. Те са 13 вида на брой. Създадени са по 13-те завета на Христовия дух на безсмъртието, които са божествената любов, любовта, мъдростта, истината, справедливостта, доброто, духовността, съгласяването, благоразумието, състраданието, умиреността, целомъдрието и съвършенството. Ако някои от вас са видяли, може би последните 13 дена точно така се паднаха, споделях всеки ден по една от тях, какво означават. Всяка е с индивидуален цвят, полускъпоценен камък и е позлатена с златен прашец от 24 карата злато и е направен с много любов за всички вас. И сега ще ви прочита пожеланието, нали, от мама и от мен, но тя се вдъхнови. Скъпи приятели, това, което искам да ви кажа за вълшебните пръчици, е, че ние сме вложили много любов във всяка една от тях, за да може да достигне всяка пръчица до точния човек и сам той или тя със силата вътре в себе си, с вярата, която има, и неговата, и нашата любов, и Божията благословия, силата на вълшебната пръчица да бъде наистина един вълшебен атрибут за божествена любов, благополучие, изобилие, мъдрост, истина, справедливост и сила, за да бъдем добри и позитивни, да има мир и любов, хармония, благодат, съвършено здраве и съвършени отношения един с друг. На всяка една от пръчиците и за тези, които сте си купили, с много любов е поставен символ, дървото на живота, който символизира хармония и сила. Дървото на живота също се асоциира с семейството. Не напразно, проследявайки своето родословие и потекло, ние използваме именно модел на дърво. Друг символ, който може да намерите на пръчицата, е бялата лястовица, която е символ на надеждата и вярата в доброто, късмет и изцеление и чудеса. Също на някои от пръчиците има златна пчеличка, символ на изобилието, плодородието, щедрост, просперитет, трудолюбие и богатство. Лотос – символ на духовното пробуждане, живота, творчеството, красотата, чистотата, наричано е още цветето на светлината. Розата е божествено цвете и е свързана с Христовата любов и е символ на пълно щастие и удоволствие, божествена любов. На всяка вълшебна пръчица има и полускъпоценен камък, който сме сигурни, че всеки камък ще отиде при точния притежател. Това се усеща още с взимането на вълшебната пръчица в ръце. Ценени заради лечебните си свойства и красотата си, те са били използвани от много култури в историята на хората. Различните камъни притежават различни качества, като здравина, твърдост и блясък. Лечебната сила на полускъпоценните камъни е преминала изпитанието на вековете. Така, например, амазонитът успокоява и релаксира, улеснява сътрудничеството с околните, аквамаринът избави от страхове и вътрешна несигурност, авантюринът засилва оптимизма и помага в бизнеса, аметистът носи познание и мъдрост, пустинната роза, която ще намерите на светло-лиловите пръчици, тя активира любовта и верността. Смята се още, че ако момиче не може да се ожени, достатъчно е да вземе камъкът и да го попита за младоженецът.
той със сигурност ще се появи скоро, като казва: пустинна роза, доведи ми любовта. Вълшебните пръчици, които са направени с много любов за вас, приятели, носят сила, емоция, баланс между дух, тяло и природни сили. И всяка една от вълшебните пръчици е благословена от прекрасните наши любими учители, служители на Бог Силвина Белали и Георги Изворски, за което искаме да им благодарим и да изкажем своята голяма благодарност към тях. Благодаря ви, Силвинка и Георги, така че купувайки си вълшебна пръчица до вас, достига частица любов, вложена във всяка една от тях. Благодарим ви от сърце. И искам да използвам момента лично. За мен този етап от моя живот е много символичен, сантиментален. Аз 20 години живея в Съединените американски щати и точно днес имам възможността и благословията да присъствам на божествено лечение, извинявам се, на беседата за спасението, и за мен е толкова силно, защото аз се завръщам, макар и все още не в родината си, в Европа. И това е нещо божествено и съм изключително благодарна на Силви и на Георги, защото благодарение на тях, на вашата любов, на вашата, мили приятели, аз се възвърнах към себе си, намерих любовта към Бог, към себе си и всички вас, и ви пожелавам на всички заедно да го осъзнаете и да разберете, че заедно сме сила. И в този момент искам просто да благодаря на майка ми и на баща ми с цялото си сърце, защото те винаги са били до мен в най-тежките моменти, дори когато аз съм била детето, което се противоречи и противопоставя, но аз ги обичам. Благодаря ви, мамо и тате, от сърце за всичко, което сте. И тази пръчица, тя е розовата. На нея има розов кварц, златно ключе, 3 розички и пеперуда. И искам да я подаря с цялото си сърце и душа на Силвинка и на Георги, защото за мен те са точно това. Те са божествената любов, която ни обединява да бъдем по-добри. Обичам ви! Много ти благодаря. Още един подарък с ключ на любовта. Благодарим ти. После ще се гушкаме, да. Толкова истинско и чисто. Мими и нейното семейство, аз споменах за тях малко по-рано, за тези духове, които са в семейството, любовта към родителите, към детето. Са наистина едно прекрасно семейство, които се вдъхновиха да правят именно тези вълшебства. Аз съм им казала, вие сте като мой церемониал майстор. Постоянно ми носят някакви камъчета, пръчици, неща, интересни. А ето, че сега почнаха да ги правят и за повече хора. И така, безкрайно съм благодарна и на това присъствие, което и още един човек, защото се материализира днес още едно безценно за мен нещо, което всъщност символизира молитвения дом от човека, символизира това, което аз наричам философски камък. Това е духа, душата и съзнанието. Тази най-сакрална част от човека, за което като външен израз са всъщност куполите и виделейките и работата по тях. И една наша приятелка от доста години работи по тези малки куполчета и чак сега се престраши да ме помоли просто те да се появят тук, ако е възможно, и да каже няколко думи, така че заповядай. Галето, заповядай, Гале, на микрофона. Здравейте, скъпи приятели. Имам радостта и щастието да ви... Говори по-силно и по-близко. Да ви кажа няколко думи за тези сакрални, великолепни виделейчици. Те са направени по същите размери и съотношението между размерите е абсолютно също, както при големите. Абсолютно точно и стриктно, които ще бъдат построени, защото още няма такава построена. Също така
Направени са тези, които направих и които вече се продадоха. Съжалявам, не мога да покажа. Са направени но ще има за следващия път. Са направени 13-те принципа, са заложени, като числата са много важни, които са заложени в тези 13 принципа. Божествената любов е заложена вътре, числото 13, принципа на доброто, числото 5. Там това число 5 е заложено в 5, както повече на сътворението, са заложени в 5-те основни гредички, така наречени. И в другите 7 е заложено числото на мъдростта 3. Числото на доброто 5. То е един от тегличите, което ни води към светлината и към Бога и към доброто, което е в нас, в нашата същност, в нашето сърчице, в нашия храм, интимен и сакрален. Числото на мъдростта, което е заложено в останалите 7, всъщност това е една прекрасна енергия, която подхранва и подпомага да се реализира да проявим нашето търпение, нашата разумност и във всяка една ситуация, в която попадаме и в това, което съществува в нас самите. И всъщност упованието ни в Бога, което е много силничка така енергия, която много ни е важна. Много от приятелите ми вече имат виделейки и я вземат си за дома, вземат си за приятелите, вземат си лично за тях по различни поводи и всякакви са причините, поради които вземат от тези виделейки. Ще ви споделя какво казват те. Една от приятелките ми ползва виделейката за вътрешно прочистване на енергиите в нея. Защото всъщност виделейката работи и отвън, и отвътре, в човека и около човека. И чрез енергията протичат енергии, които са абсолютно положителни. Както пише всъщност в тази книга Диамантената десятка, може да прочетете за виделейките. Абсолютно по същия начин протичат енергиите при тези малки виделейчици, които правим аз и други мои приятелки. Слага си виделейката на слънчевия сплит и по този начин хармонизира енергиите в нея. По-леко наистина става и по-леко се движи. Също така има други приятелки, които, когато са нервни, бързат, под напрежение са, имат доста неща, които трябва да свършат в ежедневието и които са неотменни, трябва да ги свърши. Когато вече наистина на ръба, просто виделейката стои в дневната, на шкафа, тя просто съзерцава. И по време на съзерцанието, може да е много малко, но тя се свързва с тези енергии, които протичат в самото куполче. И при нея настъпва подобрение. Забавя се бързането, успокоява се, хармонизира се, става по-будна, по-осъзната и просто я поставя в едно равновесие. Между другото, виделейката, когато се съзерцава и когато се медитира с нея или когато се наблюдава, тогава се получава една енергия в човека. Някой път може и да не може да спи. Доста е силна енергията. Получава се връзка с вътрешното аз, с Бога, с светлината, с вътрешния свят. Ставаме по-спокойни, по-хармонични, наистина ставаме в мир. Получава се един мир, който започва да се усеща в нашето енергийно състояние. Това е важно, защото този мир го принасяме и в света, в който се движим. Принася се и в хората, а този мир стои в помещението, където е виделейката. Има приятели, които са общи, като семейство. Имат в дома си виделейка. Тази виделейка, само присъствието на виделейката подобрява, виждам, че имат подобрение в тяхните взаимоотношения. Са по-търпеливи и разумни един към друг. Засилва смирението, всеопрощението. На чисто физическо ниво, ако ви боли глава,
ръка. Някъде място по телцето или ви притеснява, може да сложите това куполче, енергиите винаги текат отгоре. И всъщност процесът започва на облегчаване на това състояние, хармонизира се. Но този процес винаги тече, преминава с молитвички. Молитвички за разкаяние, покаяние, прошка, всеопрощение, благословение и за здраве. Това са едни прекрасни малки съоръжения, които са ни дадени от небето, от Господа Бога. Така както преди, в древните времена, в тези виделейки шаманът е престоявал, след гладуване няколко дни, е престоявал в тези виделейки, за да получи връзка с небето и да предаде правилното послание на хората. Така и ние може да използваме виделейките за това нещо. Те са ни дадени сега и това е едно прекрасно нещо, просто подарено. Без такива... Да. И само да ви кажа, че желая на всеки, който търси светлината, красивото и доброто в себе си и в света, в единение с Господа Бога, да намери пътя и начина, по който да ги постигне. Благодаря ви много, бъдете благословени с огромна благодарност и любов към всички, към Георги Изворски и Силвинка, защото те са нашия маяк и светлинка. Благодаря. Аз само да кажа за твоята виделейка, защото аз имам такъв подарък. Между другото, тя беше донесла само 3 и те изчезнаха преди. Аз тък му си бях харесала синята, си викам, ще си я взема, но те бяха само 3, така че пак ще правиш и по-нататък пак ще има. Но на мен ми подари една златна малка виделейчица, едно малко куполче, те са ни такива, нали, не е нещо голямо. Все едно пирамидка. Обаче да ви кажа, пирамидите имат и отрицателни зони. Аз това, с което съм разбрала, че пирамидата е съоръжение на справедливостта всъщност. И през пирамидите по земята в момента се задвижват кармичните процеси. Докато Георги говорил достатъчно много за виделейките, сега няма да се впускаме в тая тема толкова, защото и времето вече ни посвършва. Но когато ти ми подари куполчето, това, което забелязах, аз преди бях един човек, който твърде много си споделяше нещата. Тук това видя, другото разбера, веднага разказвам, примерно на 10 човека разказвам. Наистина виделейката е тази скришна стаичка символизира на духа, душата и съзнанието на човек. Този молитвен дом, което е пространство, което е само твое пространство. Нали така? И от този момент аз забелязах, че започнах много неща да не ги разказвам. Нали? Да не ги разказвам. Включително и на Георги много неща не разказвам. Просто защото знам, че те са само за мен. Така че това е, което съм забелязала. Сигурно има и много други неща. Благодаря ти за това, че го материализира. Благодаря и за словото. Времето доста напредна, но понеже има въпроси, ще се опитам да отговоря светкавично на тях и няма да ми се сърдите, защото ще бъда строг. Понеже ще бъда кратък. Иначе може да бъда деликатен. Ето какво се пише тук. Моята дъщеря живее в Испания и е сънувала Георги Изворски, който е казал: прибирайте се тук. Как да се тълкува това? Те са устроени там, имат добра работа, малкият, който днес има рожден ден, ходи на училище. С признателност и любов към вас. Така, отговарям. Времето беше се разтегло. Само духовните хора Господ ми изпраща да ги предупредя лично да се прибират. Духовните, който отишъл за печалба, който е с елементарно съзнание, не го прибирам, да си седи там. Ако е умен, като вижда умните какво правят, ще се прибере. Така че, от 1932 година беше крайния срок, сега много се прибра на сам няколко години. Правете си сметка. Трябва да се прибират. Това е. Да не говоря за онези в Америка и в Канада.
Как да помогна на сина ми? Да, само да добавя, за това наистина се ориентирайте специално за хората, които питат, до края на годината. Аз и миналата беседа говорих за това, че до края на следващата година всички, които са в чужбина и за които е определено да се върнат, по един или друг начин така ще се подредят нещата, че те ще се върнат. Всички българи. На някои хора обаче трябва да се върнат и по-рано. До края на годината, примерно едни приятели в Щатите казва, Силвинка, до кога? Казвам, до края на годината. В този град, в който живеете, ще се случи нещо през януари. Просто не го отлагайте. Но всеки си решава, разбира се. Това е просто едно предупреждение, едно приятелско рамо. Това, което се казва, Господ подава ръка. Ако искате, нали, както искате. Тя е подадена обаче. Така. Как да помогна на сина ми да се справи с пороците? Ако той иска, но няма силата на волята, няма този дух, за да се справи сам, молете се за него. Но ако той не иска, изобщо не иска, обича си пороците, започвате да го поощрявате и да засилвате пороците у него. Звучи невероятно за земните хора, но е факт. Така по-бързо ще излезе от тях. Да, иска да пуши трева. Пуши трева, бе, на хашиш, на каквото искаш мини, ако искаш мини, на хероин. Аз съм с тебе. Ама хубаво, ще станеш наркоманче. Идеално. Каквото иска, правиш и наистина го поощряваш, защото го обичаш. Невероятно, но е факт. Как да игнорираме негативните и агресивните хора в работната среда? Как да помагаме на хората само чрез молитва? Така. Първо, игнорирането на негативните и агресивните хора в работната среда става последния начин. Денем и нощем, това го казвам от опит, има хора, които са го направили. Денем и нощем, като си помисли за началника или за колегата, който е много лош и не можеш да го гледаш и да го понасяш, да му казваш непрекъснато, че го обичаш и че той е прекрасен човек. Ама се насилваш отначало, знаете ли какво е? Първата седмица е ад. Аз съм го изпитал, мен са ме карали. Да мразиш някога му отдъни душата си, изведнъж да започне да казваш, дори и насилно да го обичаш. Втората седмица, след един месец казваш го естествено и след на втория месец започваш да го обичаш. Тогава той ще стане агънце към тебе. Агънце. Ще те обича повече от жена си и от децата си. Затова също не се шегувам. А как да помогнем на хората? Само ще с молитва ли? Ами ако не искат по друг начин, само ще с молитва. Непоискано добро не се прави. Освен молитвата за озарение, какво друго може да се направи за подобряване на зрението? Пак отговарям кратко. Молитвата за озарение е прекрасна и за очите, които отваря Господ. Обаче... По-скоро въпросът е, освен молитвите в книгата Озарение, какво друго може, нали? Така, да, добре. Сега ще кажа ти какво имаш друго предвид, може. че има наистина молитва, която тя, понеже не е наша, заради това не е в книгата с молитви, не сме я публикували, но тя помага точно за проблеми с зрението. Между другото да ви кажа, че от тук някъде 10 дена установих, че започнаха ангелите да работят с диоптрите, с зрението. Примерно аз имах 0,9. Скоро си го гледах, че е 0,7, което е много малка разлика, но все пак е начало. Така че и в тази посока вече започва изцелителния процес. Така че молитва е озарение, тя така се казва, и тя помага не само за физическото зрение, но и за духовното зрение. За изравняване на енергиите в мъжката и женската, в двете полукълба и въобще е прекрасна молитва. Така че някак си трябва да я намерят, не знам обаче как. Във Фейсбук сме я публикували. Което пише в молитвата и е добре да се казва. Но сега ще ви кажа основата. Който има проблеми с зрението, знаете ли с какво има проблеми? С истината. Как се оправя зрението? Казвам ви само с едно изречение. Гледате винаги да бъдете истинен, да държите за истината. Ако не трябва да казвате на няколко го биете. Премълчавате и винаги държите за изпитите. За истината, ако държите, зрението ще се оправи не за няколко месеца. По-рано. Ще стане чудо. Ще се въведе ли еврото в България до 2026 година? При всички положения не. 25-та година сигурно не, а може би и 26-та. Ако забелязват тези отрицателни процеси, някакси се отлагат. Предвид глобалните няма процеси. решение окончателно, но
отлагат, гостя малко го Така, отлагат. преди глобалните процеси и катаклизми, които се очакват, до каква степен ще засегнат България и българското Черноморие? Много в малка степен ще засегнат България и българското Черноморие. Ще бъдат засегнати само онези, които управляват, а не се грижат за народа. Те вече, тук ще имат тъй наречената индивидуалната чистка или индивидуално сито. А иначе за света, цели нации, цели народи, цели континенти се заливат с водичка, пожари, земетресения. Ама няма как. Това е писано и трябва да стане. Значи България, не се безпокойте. Чисти ли сте? Спокойни, съвестни ли сте? Значи, на софрата с чиста съвест, на леглото праведно. Да. Това е. Такива ли сте? Няма от какво да се съм плаши. говорила, че Черно море дори ще си понижи нивото, така че по-скоро ще има леко отдръпване, отколкото излизане на сушата. Не се притеснявайте. Черно море дълго време ще седи, защото обича морето и дълго време ще ходят там, да си пише и книгите. Така. Как да се доближим до нирвана? Да бъдем по-близо и в хармонична връзка с светлите същества. Боже Господи, кой задал този въпрос? Знаете ли на колко години съм и само 2 пъти съм стигал до нирваната? Много пъти съм имал озарения и хубави неща и съм обикалял Вселената астално. Ама 2 пъти. И то аз. Кой друг иска да стигне до нирвана? Нирвана има на изток. Нирваната е там за усъвършенстване собственото си. Но тук не ти трябва нирвана. Тук трябва да си в час. И когато Господ иска, ще ти я даде, както на мене ми я даде. Беше ми дал, за да видя какво е нирваната просто. А не, че толкова... Да, ако ти се полага, пак ще ти я даде. Но не искай нирвана всеки ден. Защото ти губиш връзка с ежедневието, с живия живот и оставаш в някакъв блян живот. Не мислете, че те, които могат да се телепортират, могат да се отделят от Земята, да левитират, онези, които имат телепатична връзка с целия свят, може да се спасят. За тях не е божественото спасение. Това е егоизъм. Ти усъвършенстваш себе си, но нищо не си направил даже за комшията си, за близкия си. Само себе си цял живот, 50, 60, 70, 100 години си йога и само за себе си се грижиш. Знаете ли как ще видят новото време и божественото спасение? През крив макарон. Това е. Как да помогнем на децата си да растат бързо и осъзнато в божествения път? Той е сложен въпрос, но ще гледам и него бързо и кратко да отговоря. Така. Значи, внимателно, нежно, винаги с любов, защото сегашните деца са малко по-различни, ще го вкарвате в божествения път, някой път може строго. И от време на време наказанието е полезно. Да не му давате компютъра, да се занимава с GSM-а, да не го пускате да си кара колото или нещо. Да, правите от време наказания, за да има някакъв респект, че на земята има и такива неща. Но когато стане пълнолетен и докато се грижите за него, да, може да му давате къл. Когато стане пълнолетен, ако не ви иска съвет, нищо, оставете го напълно свободен, 1000%, каквото ще да прави, дори и пороци да има. Ако не ви иска съвет, напълно. Знаете ли каква е народната поговорка? Тя не е народна, тя е от Златните завети, пише така. Бъди себе си, така най-бързо ще станеш праведник. Имаш 10 пророка, бъдеш себе си, почва да те бие кака карма, тя иначе ще те бие бавно и за много години. А така като те бият бързо, след един месец ще станеш праведник. Както мене са ме били. Разбрахте? Виж, значи себе си искаш да бъдеш с сината си. Бъди сината си, бе, а после няма да пищиш. Това е, което мога да кажа за възпитанието. Така. Добре. Я да видим, тук има ли още някой въпрос? Не. Да, аз съм отговорил на тия. Тук. Така. Да. На тия въпроси, сега както ви видях, светкавично ви отговорих. За вас оставам като домашна работа да мислите. Наистина по тях, защото онова, което говоря, са истински и сериозни работи,
и могат. Ако има ли други въпроси там? Имаше май някакъв. Ами, има още един на английски, ще го английски. прочета. Не знам английски. Дали ще бъдат преведени книгите на Георги Изборски на английски скоро? Преводите работи, мисля, че има една или две книги преведени, но то не е само да се преведе, трябва и да се издаде, което в чужбина е малко по-различно издаването на книги. А иначе беседите, огромна част от тях Мими Дамянова работи с екип, нали, и Вайла работи по това, по слагане на субтитри и на английски, на много други езици. Се надявам в скоро време да ги завършим тия субтитри. Сега по един нов начин вече става по-бърз. Така че на много езици хората да могат да гледат и да слушат. Ами най-трудно се превежда стиховете. Даже една от книгите имаме преведен на английски, но имахме идея да я издаваме, не помня коя беше, но просто трябва издател, нали, което не толкова е важен превода, колкото наистина изданието и разпространението в чужбина. Специалната литература и окултната, езотеричната, каквато е нашата, трудно се превежда като стиховете. Значи някой път не може точно да се преведе текста, защото български език е изключително емоционален и изключително богат. И с едно нещо казваш 5 работи. На Запад искат едно нещо, 2, айде, 3. Ами 5 или 10 да означават, както е казал учителя. Сега Така. се ориентираме към приключване, нали? Ами, да. Сега може да ви благодарим. Имаме около час, даже по-малко, да напуснем залата. Така че, приятели, дано сме ви били полезни, да ви е било интересно. Сигурна съм, че е така. Полезно, сигурна съм, че и това е така. И тепърва да берете плодовете на всички добри неща, за които си говорим във вашия живот. Бъдете благословени. Да. Не забравяйте стихчето. Да сядаш на софрата с чиста съвест и праведник да бъде твоя сън. Това са жалони. Това е толкова, това е най-хубавото. Живи, здрави и благословени да са всичките от Всевишния, Всемогъщия и Вселюбящия. Желая ви го от сърце да имате божествената благодат. Всеки един от вас. Поклон. Поклон. Да, поклон. Еми, справихме се, Георги. Добре. Да. Ще ви кажа, никога не се говори, докато преди победата, до победата не се говори за триумф. До победата. Ами да. те са много победи обаче. Победите са много. Всеки ден има победи. Адам, има една притча, застава дявола пред Адам и Адам е тъмен и изгонен от тая с Ева. И Ева шета в къщи, готви, то отишъл до лале. И пред воловете застава дявола и вика: Адам, слушай, трябва да ми плащаш някакъв данък, бе, моето момче. Тук аз съм шефа. И Адам вика: не знам, Господ нищо не ми е казал. Как не ти е казал? Ти знаеш ли, че тук аз владея всичко и фактически винаги всяка една победа на земята е за мене. Така че ще ме слушаш и дай си душата под наем. Защото тя душата не се... Той вика: не, душата не. Може да си дам работата, може да си дам труда, може други работи, обаче душата не си я дам, защото е на Господа. И той вика: аз ще ти я измъкна така, иначе и победата пак ще бъде моя. А Адам му вика: победата ще бъде твоя, но триумфът ще бъде мой. Така, за да знаете. Благодарим на всички ви, на целия екип, на всички приятели, които са с нас. Независимо, че Варна е малко далечко, но всички долетяха. Благодаря ви, благодаря на Дианка, която не я виждам, която е нас домакин тук и просто благодарение на нея имаме ни прекрасни условия, за да си починем и да можем да подготвим Словото. И на всички с много любов. Благодарим. И до нови срещи. До скоро.
Любовчета. Благодарим.